Верин се усмихна и очите й се склопиха. Същинската смърт щеше да дойде след няколко минути, но първо и бързо идваше комата. Егвин седеше до нея, хванала ръката й. Елайда и съветът можеха да се погрижат за себе си, тя беше посяла семената си добре. Ако започнеше точно сега да се самоизтъква и да се разпорежда, това само щеше да постави на изпитание авторитета й. След като пулсът на Верин угасна, Егвин взе чашката с отровния чай и я остави настрани. После вдигна чениката пред носа на Верин. По лъскавата повърхност не се събра никаква мъгла. Беше коравосърдечно да прави тази двойна проверка, но имаше отрови, които можеха да създадат впечатлението, че човекът е мъртъв. А в същото време той да диша много плитко. И ако Верин бе поискала да я измами и да посочи погрешните сестри, този начин щеше да е чудесен коравосърдечно наистина и на егвини ни призля, но все пак беше Амирлин. Правеше това, което бе нужно и предвиждаше всички възможности. Разбира се, никоя истинска черна сестра нямаше да пожелая да умре, само за да създаде такова подвеждане. Сърцето й вярваше на Верин, но умът й искаше да се увери. Тя погледна към скромното писалище, на което беше оставила книгите. В този момент вратата на стаичката се отвори и една млада Айес Седай, толкова отскоро получила шала, че липсата на възраст още не личеше на лицето й, надникна вътре. Тюрии с от червените. Значи все пак бяха назначили някоя да я пази. Времето и на свобода беше приключило. Добре, нямаше смисъл да се коси за неща, които не зависеха от нея. Времето беше използвано добре. Съжаляваше, че Верин не бе дошла да я види преди неделя, но станалото, станало. Червената сестра се намръщи, като видя Верин, и Егвин вдигна пръст до устните си, стана и бързо отиде до вратата. Току-що дойде и поиска да поговорим за една задача, която ми беше възложила отдавна, преди кулата да се разцепи. Тия кафяви наистина са много целенасочени. Верни думи, до една. Тюри скимна мрачно на коментара за кафявите. Ще ми се да си беше легнала на своето легло, продължи Егвин. Не знам какво да правя с нея сега. Отново всичко беше истина. Егвин наистина трябваше час по-скоро да сложи ръце на клетвената палка. Лъженето започваше да изглежда твърде удобно във времена като тези. Сигурно е уморена от пътуванията си, каза Тюри тихо, но твърдо. Остави я да прави каквото пожелае. Тя е ай е седай, а ти си просто новачка. Не я безпокой. Червената затвори вратата, а Егвин се усмихна доволно. След това погледна тялото на Верин и усмивката й угасна рано или късно трябваше да разкрие, че Верин не умряла. Как щеше да обясни това? Е, все щеше да измисли нещо. Ако я притиснеха, можеше просто да каже истината. Първо обаче трябваше да посвети малко време на книгата с записките. Вероятността да я отнемат беше голяма, въпреки лентата Тера Ангрел. Може би трябваше да прибере шифъра отделно от справочника. Може би трябваше да го наизости и да го унищожи решението щеше да е много по-лесно, ако знаеше как са се развили събитията в съвета. Дали бяха свалили Елайда, жива ли беше Силвиана или вече беше екзекутирана, нямаше да може да разбере много за сега, докато я е пазиха. Налагаше се просто да изчака. И да чете, кодът се оказа доста сложен и се наложи да изчете по-голямата част от синята книжка, за да го разбере. Това беше едновременно удобно и разочароващо. Без нея щеше да е много трудно да се дешифрира текстът, но също тъй беше почти невъзможно кодът да се запомни на изуст. Нямаше да може да се справи с това до заранта. А до тогава щеше да се наложи да разкрие истинското състояние на Верин. Погледна я отново. Верин наистина изглеждаше все едно, че спи кротко. Егвииня беше завила до после беше смъкнала обувките й и ги беше поставила до леглото, за да подсили впечатлението колкото и да беше неуважително, реши да я обърне на една страна. Червената сестра вече беше надниквала два пъти и ако видеше Верин в друга поза, щеше да е по-малко подозрително. След като приключи и с това, Егвин погледна свеща, за да прецени колко време е изтекло. В стаята нямаше прозорци. Не се полагаха в квартирите на новачките. Потисна порива си да прегърне силата и да сътвори кълбо светлина, на която да чете. Трябваше да се задоволи с пламъчето на единствената свещ, задълба над първата си задача дешифриране на имената на черните сестри, изредени в края на Тома. Това беше дори по-важно от запомнянето на шифъра. Трябваше да знае на кои може да се довери. Следващите няколко часа се оказаха най-притеснителните и тревожни в живота й. Някои имена и бяха непознати много, съвсем бегло познати. Други бяха на жени, с които беше работила, които бе уважавала и дори им се беше доверявала. Изруга на ум, когато намери името на Катерин почти в началото на списъка. После изсъска изненадано, щом се появи Алвиярин. Чувала беше за Елза Пенфел и Галина Казбан, но не знаеше следващите няколко имена. Призляй, щом прочете името на Шериам. Вярно, някога я беше подозирала. Но това бе, докато беше новачка и посветена. В онези дни, когато бе започнала да издирва черната аджа, измяната на Лиандрин все още беше скорошна и Егвиин беше подозирала всички. По време на изгнанието в Салидар беше работила плътно с Шериам и бе започнала да я харесва. Но тя беше черна. Собствената и пазителка беше черна. Стегни се, Егвиин, помисли си и продължи да чете списъка. Четеше, надмогвайки усещането за предателство, горчивината и съжалението нямаше да позволи на чувствата да пречат на дълга и. Черните сестри бяха разхвърляни из всички аджи. Някои бяха заседателки, други – от най нишите и слаби аес седай. И бяха стотици, малко над 200 по сметките на самата Верин. 21 в синята, 28 в кафявата, 30 в сивата, 38 в зелената, 17 в бялата, 21 в жълтата и изумителният брой 48 в червената. Имаше също те имена на посветени и на новачки. В книгата се отбелязваше, че те вероятно са били мраколюбки, преди да постъпят в бялата кула, тъй като черната аджа не привличаше от други, освен от Айес Седай. Препращаше я към по-ранна страница за по-дълго обяснение, но Егвиен продължи по списъка на сестрите. Трябваше да знае името на всяка. Трябваше. Имаше черни сестри сред бунтовничките Айес Седай, както и в бялата кула – и дори няколко сред неутралните, оказали се извън кулата по време на разцеплението. Освен Шериам, най-смущаващото разкритие на списъка бяха сестрите заседателки в кулата или сред бунтовничките – Дюара Басахин, Велина Бехар, Седори Дажена, Делана Мусалайн, разбира се, и Талене Минли. Мейдани беше споделила доверително на Егвин, че Талене е между разкритите от Серин членове на Черната Аджа, но че е избягала от кулата. Мория Карентанис, последната бе от сината Аджа, жена, сложила шала преди повече от 100 години, известна със своята мъдрост и уравновесеност. Егвиен беше споделяла с нея по много поводи и беше извличала от опита й, приемайки, че тя, синя, ще е от най-благонадежните в подкрепата си. Мория беше една от тези, които най-горещо настояваха да изберат Егвин за Амирлин, и я беше подкрепила безусловно в няколко критични момента. Всяко име беше като трън в кожата й. Дагдара Финчи, която я беше изцерила, когато се спъна и си навех глезена. За найка, която й беше давала уроци и изглеждаше толкова доволна. Лариса Линдел, Мияси, за която Регвин беше чупила орехи. Несита, на яма. На Форел, която, като Елза, беше обвързана към Ранд. Бирлен Пена, Мелвара, Чей Роган, списъкът продължаваше. Нито Романда, нито Лелейн бяха черни, което беше до някъде дразнещо. Щеше да е много удобно да можеше да ги окове двете. Защо Шериам, а нито една от тези двете, престани, Егвин, помисли си тя. Не се държиш разумно желанието някои сестри да се окажат черни, нямаше да я доведе до никъде. Кацуан не беше в списъка, нито някой от най-близките приятелки на Егвин. Не беше и очаквала да са, но все пак беше добре да приключи с списъка, без да види някоя от имената им. Групата, която издирваше черната Аджа в бялата кула, си беше вярна, след като нито едно от имената им го нямаше в списъка. В списъка също тъй ги нямаше и имената на шпионките, изпратени от Салидар. И името на Елайда не беше в списъка също така. В края имаше бележка, обясняваща, че Верин много грижливо е проучила Елайда но нямало доказателство, че е черна, а някои коментари на черни сестри я накарали твърдо да повярва, че Елайда не е черна. Просто нестабилна жена, понякога точно толкова дразнеща за черните, колкото и за останалите от кулата. Изглеждаше логично, за съжаление. Знанието, че Галина и Алвиарин са от черната, бе довело Егвин до подозрението, че няма да намери името на Елайда в списъка. Черните изглежда, бяха по-скоро склонни да изберат Амирлин, която да могат да манипулират, а след това да наложат черна пазителка, която да я държи в правия път. Вероятно бяха използвали някакъв лост срещу Елайда чрез Галина, която според бележката на Верин изглежда бе успяла да се самоналожи за глава на червената Аджа или Алвиарин. Бяха притиснали или подкупили Елайда да прави каквото пожелаят. Без да знае, че служи на черната, а това помагаше да се обясни странното падане на Алвиарин. Може би беше прекалила, прекрачила беше границите и бе предизвикала гнева на Елайда. Изглеждаше вероятно, въпреки че нямаше да го разберат със сигурност, докато Елайда не проговореше или докато Егвин не получише възможност да нареди да разпитат Алвиарин. Нещо, което смяташе да направи колкото се може по-скоро. Затвори умислено дебелата червена книга свеща почти бе догоряла. Денят беше на свършване. Може би беше време да настои да й кажат за състоянието на кулата. Преди да е успяла да реши как да подходи, на вратата се почука. Егвиин вдигна глава, припряно усука краищата на лентата и книгите изчезнаха. Чукането означаваше, че отвън има друга, освен червената. Влез, извика тя. Вратата се отвори и се показа Никола. Тюрис не изглеждаше доволна, че Егвиин има посетителка – но димящата купа на подноса в ръцете на Никола показваше защо са и разрешили да влезе. Никола приклекна в реверанс към Егвин и бялата й роклена новачка изпърха. Тюрис се намръщи още повече. Никола обаче не го забеляза. Заверин се дай, каза тя и кимна към леглото. По нареждане на наставничката на кухните, след като е чула колко изтощена е Верин, се дай от пътуванията си. Егвин кимна и махна с ръка към масата, като прикрива сбудата си, Никола постави под носа на масата и прошепна. Трябва да ви попитам дали и вярвате. Пак хвърли поглед към леглото. Да, отвърна егвин съвсем тихо и скърца с столчето по пода, татюри да не чуе. Значи съюзничките й не знаеха, че Верин е мъртва. Това беше добре. Тайната все още беше опазена. За сега, Никола кимна, след което заговори по-високо. Ще е добре да я изяде, докато е топла но ще оставя на вас да решите дали да я събудите или не. Наредиха ме да ви предупредя самата, вие да не я докосвате. Няма, освен ако не се окаже, че тя не я иска, отвърна Егвиин. Никола излезе, а Егвиин изчака няколко болезнени минути тюрист да отвори вратата, за да я провери, като междувременно изми лицето и ръцете си и си облече чистата рокля. Накрая е убедена, че няма да я прекъснат, лакомо изгреба супата. На дъното намери малка стъкленица с навито вътре късче хартия. Умно! Съюзничките и явно бяха чули за появата на Верин в стаята й и бяха решили да използват това като повод да й пратят вест. Разви листчето. На него бе изписана само една дума. Почакай, въздъхна, но нямаше какво да прави. Не смееше да извади книгата и да продължи с четенето обаче. Скоро чу отвън гласове и като че ли спор, на вратата отново се почука. Влез, каза Егвин, обзета от любопитство. Влезе Мейдани и хлопна вратата под носа на Тюрис. Майко, каза и направи реверанс. Пак беше със стегната сива рокля, под която много явно изпъкваше пишната и град. Дали и бяха наредили да присъства на масата на Елайда и тази вечер? Съжалявам, че ви оставихме да чакате. Егвин махна пренебрежително с ръка. Как успя да минеш през Тюриис? Знае се, че Елайда ме удостоява с покани, отвърна тя. А и закона на кулата, никоя затворничка не може да бъде лишавана от посещение. Тя не може да спре сестра, поискала да посети новачка, макар да се опита да спори. Егвин кимна, а Мейдани погледна намръщено към Верин. И изведнъж пребледня. Лицето на Верин бе станало восъчно бледо и изпито и беше явно, че нещо не е наред. Добре, че Тюрис така и не беше погледнала отблизо спящата. Верин се дая мъртва, каза Егвин и хвърли поглед към вратата. Майко, какво се е случило? Нападнаха ли ви? Верия се дай била отровена от мраколюбка малко преди разговора си с мен. Знаеше за отровата и дойде, за да ми предаде важна информация в последните си мигове. Беше невероятно колко могат да скрият няколко истинни твърдения. Светлина! Възкликна Мейдани. Убийство вътре в бялата кула. Трябва веднага да съобщим, да съберем стражата и ще се оправим заяви твърдо Егвин. Само по-тихо и се стегни. Не искам пазачката отвън да чуе какво си говорим. Мейда ни пребледня и се вгледа в нея. Сигурно се чудеше как може да е толкова коравосърдечна. Добре, нека да види хладнокръвната, решителната Амирлин. И дано да не видеше и нотка на скръп, смут и вътрешна тревога. Да, майко. Мей да ни приклекна в реверанс. Разбира се. Извинявам се. Носиш ми вест, предполагам. Да, майко. Серин ми нареди да дойда при вас. Каза, че трябва да знаете за днешните събития. Трябва, да. Егвиин се постара да прикрие нетърпението си. Светлина вече можеше да се досети за тази част. Не можеше ли тази жена да го каже по-бързо? Имаше с черна Аджа да се оправя. Елайда все още е Амирлин, каза Мейдани. Но беше на косам. Съветът на кулата заседава и я е порица официално уведомиха Елайда, че Амирлин не е абсолютен владетел и че не може да продължи да издава декрети и заповеди, без да се съветва с тях. Егвиин Кимна, очаквано брат. Не една Амирлин се беше превръщала в марионетка заради превишаване на правата си по подобен начин. Елайда се беше запътила натам и това щеше да е удовлетворително, ако не идваше краят на света. А наказанието? Три месеца, отвърна Мейдани. Един за това, което направи с вас, Два за поведение, надвишаващо постей. Интересно, каза егвиин замислено. Някои поискаха повече, майко. За Мики изглеждаше, че ще я свалят. Ти си била там, Мейдани кимна. Елайда поиска решенията да бъдат впечатани в пламъка, но не получи подкрепа. Мисля, че собствената и аджат стоеше зад това майко. И трите червени заседателки са извън кулата. Още се чудя къде се дянаха Дюара и другите. Дюара, черна какво ли беше намислила? А другите две? Дали трите бяха заедно и ако да, другите две също ли бяха черни? Щеше да се заеме с това по-късно. Как прие Лайда всичко това? Тя не каза много, майко. Отвърна Мейдани. Седеше и наблюдаваше главно. Не изглеждаше много доволна. Изненадах се, че не държа ти рада. Червените. Ако наистина губи подкрепа в собствената си аджа, сигурно се е предупредили да не нажежава повече обстановката. Това беше преценката и на Серин, отвърна Мейдани. Тя също така отбеляза, че вашето настояване да не се допуска червената Аджа да падне, разпространено от група новачки, които са ви подслушали, отчасти е предотвратило свалянето на Елайда. Е, не бих имала нищо против да бъде свалена, каза Егвин. Просто не исках цялата Аджа да се разтури. Все пак това може да е за добро. Падането на Елайда трябва да стане по начин, който да не срути кулата заедно с нея. Макар че ако можеше, Егвин щеше да си върне онези думи обратно. Не искаше някой да си помислят, че подкрепя Лайда. Предполагам, че осъждането на Силвиана е отменено, не напълно майко, каза Мейдани. Тя е задържана, докато съветът реши какво да прави с нея. Все още отхвърля публично властта на Елайда и се говори за наказание. Егвин се намръщи. Намирисваше на компромис. Елайда вероятно се беше срещнала насаме с главата на червената Аджа, която и да беше тя, след като Галина беше изчезнала и бяха обсъдили подробностите. Силвиана все пак щеше да бъде наказана, макар и не толкова сурово, но Елайда щеше да се подчини на волята на съвета. Това показваше, че Елайда стои на хлъзгав терен, но че все още може да се разпорежда. Подкрепата от собствената и Аджа не беше напълно подкопана както се беше надявала Егвин. Все пак беше щастлив обрат. Силвиана щеше да живее, а на Егвин, изглежда, бе разрешено да се върне към живота си на новачка. Заседателките бяха достатъчно недоволни от Елайда, за да я порицаят. Още малко време и Егвин беше сигурна, че ще я свалят и кулата ще се обедини. Но смееше ли да чака толкова време, Погледне към масата, където лежаха невидимите скъпоценни книги. Ако предприемеше масова атака срещу черната аджа, Щеше ли това да доведе до битка? Щеше ли кулата да се стабилизира още повече? Трябваше и време за да обмисли информацията. За сега това означаваше да стои в кулата и да работи срещу Елайда. И, за жалост, означаваше да остави повече черни сестри да действат на свобода. Но не всички. Мейдани, каза Егвиин. Искам да съобщиш на другите. Трябва да задържат Алвиарин и да изпитат склетвената палка. Кажи им да поемат всякакъв разумен риск, за да постигнат това. Алвиарин ли, майко? Защо тя? Тя е черна. Отвърна Егвин и стомахът й се обърна. И е близо до главата на организацията им в кулата. Това е сведението, за което Верин умря, за да ми го донесе. Мей да ни пребледня. Сигурна ли сте, майко? Обедена съм в благонадежността на Верин. Но все пак е разумно другите да премахнат, а след това да подменят клетвите на Алвиарин и да я попитат дали е черна. Всяка жена трябва да получи шанса да потвърди, че е невинна, независимо от доказателствата. Клетвената палка е у вас, предполагам. Да, трябваше ни, за да докажем благонадежността на Никола. Другите поискаха да въведем няколко посветени и новачки, за да могат да разнасят съобщения там, където сестрите не могат да идат. Беше разумно, предвид разделенията между аджите. Защо нея? Защото твърде често говори на другите за вас, с майко, отвърна Мейдани. Добре известно е, че е най-голямата ви защитничка сред новачките. Странно беше да чуе това за жената, която и беше изменила, но всъщност не можеше да я вини предвид обстоятелствата. Не й позволиха да положи трите клетви, разбира се, добави Мейдани. Тя не е Аес Седай, но даде клетвата за лъженето и се доказа, че не е мраколюбка. След това премахнаха клетвата. А ти, Мейдани, попита Егвин премахнаха ли ти четвъртата клетва, жената се усмихна. Да, майко. Благодаря ви. Егвиин кимна. Върви тогава. Предай съобщението ми. Алвиерин трябва да бъде задържана. Кимна към тялото на Верин. Налага се да те помоля да я вземеш. Ще е по-добре, ако изчезне, вместо да трябва да обяснявам смъртта и в стаята ми. Но, използвай портал. Приплазни, ако не познаваш района достатъчно добре. Мейдани кимна, и прегърна извора. Изплети нещо друго първо, каза Егвин замислено. Все едно какво. Нещо, за което е нужна много сила. Може би някой от стоте сплита, които правим в изпита за ЕС-Седай. Мейдани се намръщи, но изпълни за ръката й и заплете нещо много сложно и наситено с мощ. Почти веднага след като го започна, Тюрис открехна вратата и надникна вътре подозрително. За щастие сплитът прикри лицето на Верин но пък и Тюрис изобщо не погледна спящата кафява, а зяпна сплита и отвори уста. Показва ми някои от сплитовете, които ще трябва да знам, за да си взема изпита за Ес Седай, отсече Егвин. Забранено ли е, Тюрис я изгледа ядосано, но се отдръпна и затръщна вратата. Това беше, за да престане да наднича и да види сплитовете за портали, каза Егвин. Хайде, побързай, вземи тялото. Когато Тюрис погледне отново, ще й кажа истината, че зверин сте напуснали през портал. Но какво да правя с тялото? Каквото решиш, че е подходящо, отвърна Егвин малко сприхаво. Това ще го оставя на тебе. Нямам време да се занимавам сега с тия неща. И вземи я и тази чаша. Чаят е отровен. Премахни я внимателно. Погледна до свещ. Беше изгоряла почти до самата маса. Мейдани въздъхна тихо и отвори портал сплитове на въздух понесоха тялото на Верин през отвора и Егвин се загледа след него с тъга и съжаление. Кафявата бе заслужила по-добро. Един ден щеше да се знае какво е претърпяла и какво е постигнала. Но все още не беше време за това. След като Мейдани си отиде с тялото и чая, Егвин запали друга свещ и легна на леглото, като се мъчеше да не мисли за тялото, което го заемаше доскоро. Отпусна се, и се замисли за Сюан. Тя също скоро щеше да заспи. Трябваше да бъде предупредена за Шериам и другите. Отвори очи в Тел Айеран Риот. Беше в стаята си или поне в сънната й версия. Леглото беше оправено, вратата затворена. Преоблече се в изящна зелена рокля, подобаваща за Амирлин, след което се премести в пролетната градина на кулата. Сюан още я нямаше, но навярно все още беше малко рано за срещата им. Тук поне човек, можеше да не виждам разотията, с която бе затрупан градът и развалата разяла единството на аджите. Градинарите на кулата действаха като природни сили. Засяваха, копаеха и подкастряха, без да се интересуват от издигането и падането на Амирлин. Пролетната градина бе по-малка от повечето други в кулата. Представляваше триъгълно парче земя, притиснато между две стени. Навярно в някой друг град това парче щеше да се използва за склад – или просто да го запълнят с камъни. Но в бялата кула и двете възможности бяха немислими. Решението бе малка градинка, пълна с растения, които виреят добре на сянка. По стените пълзеше брашлян, виеше се между съндъчетата с пръст. Кървящи сърца се редяха в прави лехи, малките им розови цветчета капеха от нежните три върхи листа. Тук там надничаха разцъфнали бодливчета. Докато чакаше, Егвин крачеше покрай храстите, и си мислеше за това, че Шериам е черна. В колко неща беше замесена тази жена, беше наставница на новачките години наред при управлението на Сион. Дали беше използвала поста си, за да натиска, може би да обръщат други сестри. Дали стоеше зад атаката на Сивия преди много време? Шериам беше една от сестрите, които бяха изцерили мат. Разбира се, не можеше да е направила нищо злонамерено в кръг от толкова много други жени. Но всичко, в което бе замесена, попадаше под подозрение. А беше толкова много. Шериам бе една от командващите в Салидар преди издигането на Егвиин на власт. Какво беше направила, колко манипулация бе упражнила тогава, колко беше предала на сянката? Била ли е в течение на плановете на Елайда за свалянето на Сюан? Галина и Алвиерин бяха черни, а те бяха две от главните подстрекателки, тъй, че изглеждаше възможно да са били предупредени и други черни дали излизането от кулата, събирането в Салидар и последвалото чакане и спорове също бяха част от плана на тъмния, а издигането на самата егвин на власт, на колко ли струни на сянката беше танцувала, без да го знае. Това упражнение е безплодно, каза си твърдо. Не тръгвай по тази пътека, дори без книгата на Верин беше подозирала, че разбиването на кулата е дело на тъмния. Той разбира се, щеше да е доволен, ако е седай са разцепени, вместо да са обединени под една водачка. Беше просто по-лично вече. Егвиин се чувстваше омърсена, чувстваше се излъгана. За миг се почувства като селското момиче, за каквото я мислеха много сестри. Ако Елайда беше пионка за черните, тя също се оказваше такава. Светлина, колко ли се смееше тъмния, като гледаше две съперничещи си Амирлин, всяка със своите поддръжнички, настръхнали една против друга не мога да съм сигурна какво точно иска той или защо го иска, беше казала Верин. Дори след толкова години проучване, не мога да съм сигурна. Егвиин потръпна. Какъвто и да беше планът на тъмния, тя щеше да се бори срещу него. Да му се възпротиви, да го заплюе в очите, дори да спечелеше, както казваха аилците. Виж ти каква гледка! Прозвуча гласът на Сюан. Егвин се обърна рязко и за свой срам осъзна, че вече не носи роклята на Амирлин, а пълна броня, като воин, тръгнал на битка и държеше и две аилски копия. Заличи смисъл бронята и копията и върна роклята. Сион, може би ще е добре да си направиш стол. Нещо се случи. Сион се намръщи. Какво? Най-напред Шериам и Мория са черна аджа. Какво? Възкликна Сион изумена. Що за глупости? Замръзна и добави с закъснение. Майко! Не са глупости, каза Егвин. А самата истина, опасявам се. Има и други, но техните имена ще трябва да ти дам по-късно. За сега не можем да ги задържим. Трябва ми време да обмисля план. Една вечер, може би. Ще ударим скоро. Но до тогава искам Шириам и Мория да са под наблюдение. Не оставай насаме с тях. Сюан поклати глава невярващо. Колко си сигурна за това, Егвин? Достатъчно сигурна. Наблюдавай ги, Сюан и мисли какво да правим. Ще искам да чуя предложенията ти, ще трябва да измислим начин да ги хванем тихо, а след това да докажем на съвета, че направеното е оправдано. Може да е опасно. Сион се почеса по брадичката. Надявам се, че знаеш какво правиш, майко. Натърти на последната дума. Ако греша, ще бъде върху моята глава, каза Егвиин. Но не мисля. Както казах, много неща се промениха. Сюан наведе глава. Още ли си пленничка? Не точно. да е. Егвиин се поколеба и се намръщи. Нещо не беше наред. Егвиин, попита Сюан с тревога. Аз, понечи да отвърне егвин и потрепери. Нещо притегляше ума й, замъгляваше го. Нещо я тегляше назад. Тел Еран Риот се стопи и Егвиин отново отвори очи в стаята си. Разтревожената Никола разтърсваше рамото й. Майко, повтаряше. Майко имаше кървава рана на бузата. Едвин се стресна, надигна се, и в същия момент цялата кула се разтресе от взрив. Никола я е сграбчи за ръката и проплака от страх. Какво става? Попита Егвиин намръщено. Твари на сянката, проплака Никола. Във въздуха. Влечуги, които хвърлят огън и сплитове на единствената сила. Унищожават ни. О, майко! Това е Тармон Гайдон. За миг Егвин изпита първична, почти неудържима паника. Тармон Гайдон, последната битка. Чу писъци в далечината, последвани от викове на войници или стражници. Не, не. Трябваше да се съсредоточи, влечу ги във въздуха. Влечу ги, които владеят единствената сила. Или сездачи, които владеят единствената сила. Захвърли одеялото и скочи. Не беше Тармон Гайдон, но беше почти толкова зле. Сянчанците най-сетне бяха нападнали бялата кула, Тъкмо докато Егвин сънуваше. А не можеше да прелее сила и колкото свещ да запали, още по-малко да се бие. Глава 40. Кулата се разтърсва. Сюан се сепна и се събуди. Нещо не беше наред. Нещо много-много не беше наред. Измъкна се от постелята си. В същото време една тъмна фигура изведнъж се раздвижи в другия край на палатката и издрънча метал. Сюан замръзна прегърна извора инстинктивно и сътвори кълбо светлина. Гарет Брин беше буден и на штрек, с изваденото и готово за бой стоманено острие с знака на чаплата. Беше само по долни дрехи и тя зяпна с неверие мускулестото му тяло. Той бе в много по-добра форма от повечето мъже на половината му години. Какво има? Попита Брин напрегнато. Светлина! Възкликна Сион. Ти с си ли спиш? Винаги. Егви не в опасност. Каква опасност? Не знам, призна тя. Срещахме се и тя изведнъж изчезна. Мисля, мисля, че Лайда е решила да я екзекутира. Или най-малкото да я извади от килията й и да... да й направи нещо. Брин не попита за подробности. Прибра меча в ножницата, обуси панталона и навлече ризата. Сион все още беше с омачканите си през деня пола и блуза. Преобличаше се чак след срещите си с Егвиин, когато Брин вече спеше дълбоко изпитваше тревога, която не можеше да определи. Защо бе толкова изнервена, не беше никак необичайно нещо да събуди някого, докато спи. Но повечето хора не бяха егвиин. Тя владееше света на сънищата. Ако нещо я е беше събудило неочаквано, щеше да се е справила с него и да се върне, за да успокои тревогите на Сион. Но не се беше върнала, въпреки че Сион се бе задържала да изчака, като че ли цяла вечност. Брин се приближи до нея, вече с униформеното пълто. Беше закопчал високата яка, трите звезди от ляво на гърдите и златните полети на раменете му блестяха. Отвън тревожен глас извика. Генерал Брин! Генерале! Брин я погледна, после се обърна към входа на палатката. Влизай! Млад войник с грижливо среса на черна коса се втурна вътре и отдаде чест. Не се извини, че идва толкова късно. Брин бе наредил при нужда да го будят по всяко време. Милорд, заговори мъжът, донесение на съгледвачи. Нещо става в града. Нещо ли Попита Брин. Съгледвачите не са сигурни, милорд. Отвърна младият мъж с гримаса. При тези облаци нощта е тъмна и далекогледите не помагат много. Имало е изригвания на светлина близо до кулата, като представление на иллюминатори. Тъмни сенки във въздуха. Твари на сянката ли? Попита Брин, и бързо излезе навън с глобуса от светлина, Сюан и войникът го последваха. Дори без тези вечни облаци, луната щеше да е само тънък сърп и щеше да е трудно да се види каквото и да било. Палатките на офицерите бяха като струпани черни грамади върху черен фон. Единствените различими светлини бяха от стражевите огньове на пазачите при входа на палисадата. Възможно е да се твари на сянката, милорд. Заговори войникът зад Брин. Разправят за същества от сянка, които летели така. Но съгледвачите не са сигурни какво виждат. Проблясъците светлина ги има със сигурност, обаче. Брин кимна и забърза към стражевия огън. Предупредете нощната стража. Прати бегачи до градските укрепления. И ми донеси повече информация. Слушам, милорд. Войникът отдаде чест и затича. Брин се обърна към Сюан. Лицето му бе осветено от кълбото над Лантай твари на сянката не биха посмели да нападнат бялата кула, каза той. Не и без съществена наземна ударна сила, а искрено се съмнявам, че в малкото прикритие, което предлагат тия равнини, се крият сто 000 тролоци. Тъй, че какво в името на пъкала става, сенчанци, отвърна си и стомахът и се вледени. Рибешка карантия гарет. Това трябва да е. Егвиин го предсказа. Той кимна. Да. Те яздят твари на сянката поне според някои слухове. Летящи зверове са, каза Сюан. Не твари на сянката. Егвин каза, че се наричали Ракен. Той изгледа със съмнение. И какво би накарало сенчанците да нападнат така глупашки без наземна поддръжка, Сюан поклати глава. Винаги беше допускала, че един сянчански удар по бялата кула ще означава мащабно нахлуване, а Егвин предполагаше, че до атаката остават месеци. Светлина, явно и е Егвин можеше да греши. Е, каза Брин, докато нападат само Тарвалон, не са наш проблем. Ние трябва само да, отивам да я изведа, каза изведнъж Сюан, за изненада на самата себе си. Брин рязко се обърна към нея. Брадичката му бе потъмняла от наболата четина. Какво, Егвин, каза Сюан. Трябва да отидем да я вземем. Това ще е съвършеното отвличане, Гарет. Можем да влезем и да я измъкнем, преди някой да се е усетил той изгледа. Какво има? Попита тя. Ти даде думата си да не я спасяваш, Сюан. Светлина колко хубаво беше да чуе, че я нарича по име. Съсредоточи се, сгълча се тя. Това вече е без значение. Тя е в опасност и се нуждае от помощ. Тя не иска помощ, каза строго Гарет. Трябва да се погрижим, нашата сила да е в безопасност. А Мирли е уверена, че може сама да се грижи за себе си. И аз си мислех, че мога да се грижа сама за себе си, отвърна Сион. И виж докъде ме докара това. Поклати глава и погледна към далечния шпил на Тарвалон. Смътна светлина огря колата за миг. Когато говори за сеанчанците, Егвин винаги потръпва. Много малко неща могат да я притеснят, нито отстъпниците, нито прероденият дракон. Гарет, ти не знаеш какво правят сеанчанците на жени, способни да преливат. Погледна го в очите. Трябва да отидем да я спасим. Няма да участвам в това, заяви той упорито. Хубаво, изръмжа Сюан. Глупав мъж. Върви тогава при хората си. Мисля, че познавам един, който ще ми помогне. Обърна се и тръгна сърдито към една палатка от сам палисадата. Цялата кула се разтърси отново и Егвин се подпря на стената на коридора. Самите камъни затрепериха. От тавана се откъртиха късчета хоросан. Една отлепила се от стената плочка, се пръсна на десетки парчета на пода. Никола изпищя и се вкопчи в егвиин. Тъмният. Последната битка. Почна се. Никола. Сопна се егвин. Стегни се. Това не е последната битка. Това са сенчанците. Сенчанците ли, но аз си мислех, че са само мълва. Глупаво момиче. Егвиин бързо закрачи по един от страничните коридори. Никола забърза след нея понесла лампата. Паметта на Егви ни послужи добре и следващият коридор се оказа по края на кулата, което й отвори гледка навън. Махна с ръка на Никола да изостане и надникна рисковано в тъмното. Разбира се, в небето плющяха тъмни крилати фигури. Бяха твърде големи за ракен. Торакен значи. Спускаха се рязко надолу. Около много от тях се завъртаха с плитове, блеснали ярко в очите й. Изригваха огнени взривове, и осветяваха за миг двойки жени, яхнали гърбовете на Торакен. Дамане и Солдам, части от крилата на кулата, долу, бяха огрени от пламъци и за свой ужас Егвин видя няколко зейнали дубки в стените на кулата. Торакен се вкопчваха в каменните блокове, катериха се нагоре като прилепи и разтоварваха войници и дамане в зданието. Пред очите един Торакен отскочи от стената на кулата и височината му позволи да излети без началното засилване с бяг. Съществото не беше толкова изящно като по-малките ракен, но ездачът му се справи чудесно, като го насочи на във въздуха. То прелетя точно покрай прозореца на Егвин и вятърът от преминаването му развя косата й. И в същия миг Егвин чу писък. Писък на обзета от ужас жена. Не беше атака, беше набег. Набег, за да пленят Марат Дамане. Егвин се дръпна рязко в страни, защото покрай прозореца и свистя огнена мълния и порази стената наблизо. Камъкът изпръщя и кулата се разтресе ужасно. Прах и пушек изригнаха от страничния коридор. Скоро щяха да дойдат войниците. Войниците и Солдам. С нашийниците. Егвин потръпна. Студеният гладък метал. Гаденето, позорът, паниката, отчаянието и най-срамното гузната съвест от това, че не даваш всичко от себе си в служба на своята господарка. Помнеше измъченото лице на една прекършена Айес Седай и най-вече помнеше собствения си ужас. Ужаса от осъзнаването, че рано или късно ще стане като другите. Поредната рубиня, щастлива от това, че служи. Кулата пак се разтърси. В далечните коридори лумнаха пламъци, придружени от викове и отчаяни вопли. Замири се на пушек. О, светлина! възможно ли беше всичко това, нямаше да се върне при тях. Нямаше да позволи да я окаишат отново. Трябваше да бяга. Трябваше да се скрие, да избяга, да се спаси. Не. Събра сили и се изправи. Не, нямаше да избяга. Тя беше Амирлин. Никола се присви до стената и изхлипа. Идват да ни вземат. О, светлина! Идват. Да дойдат. Изрева егвиин и се разтвори за извора за щастие беше изтекло достатъчно време, та да действието на вилняка да се притъпи леко. И тя успя да привлече макар и съвсем тънка струйка от силата. Беше мъничко, може би най-нищожната капчица сила, която изобщо беше преливала някога. Нямаше да може заплете и езича от въздух, за да премести и прашинка. Но щеше да стигне. Трябваше. Ще се бием. Никола подсмръкна и проплака. Та вие едва можете да прелеете, майко виждам го. Не можем да се бием с тях. Можем и ще се бием, каза твърдо егвин. Изправи се, Никола. Ти си жена от кулата, а не оплашена доячка. Момичето вдигна глава. Аз ще те защитя, каза Егвин. Обещавам. Момичето сякаш се окоръжи и се изправи. Егвиин погледна към коридора, откъдето бе дошъл взривът. Беше тъмен, лампите по стените не горяха, но и се стори, че зърна сенки щяха да дойдат оттам и да окаишат всяка жена, която видеха. Обърна се в другата посока. Все още смътно чуваше писъци оттам. Същите, които бе чула още със събуждането си. Не знаеше дали охраната при вратата й си е отишла, но пък вече и беше все едно. Ела, каза тя и закрачи напред, вкопчена в нищожната струйка сила, като удавница в спасителното въже. Никола я последва, подсмърчаше, но я последва. След няколко мига Егвин намери, точно това, което се надяваше да намери. Коридорът беше пълен с момичета, някои с белите си рокли, други още по долни ризи. Бяха се скупчили плътно и много от тях изпищяваха при всеки взрив, който разтърсваше кулата. Сигурно съжаляваха, че не са долу, където бяха жилищата на новачките преди. А Мирлин. Възкликнаха няколко, що Мегвин се появи в коридора. В следващия миг въпросите им изникнаха като гъби погнило дърво на пролет. Какво става? Кой ни напада? Тъмния ли е това? Егвиин вдигна ръце и момичетата едно по едно млъкнаха. Кулата е нападната от сянчанците, заговори тя спокойно. Дошли са, за да пленят жени, които могат да преливат. Имат начини да принудят такива жени да им служат. Не е последната битка, но сме в голяма опасност. Не възнамерявам да им позволя да вземат нито една от вас. Вие сте мои. Възцари се тишина. Момичетата я гледаха с надежда и боязън. Бяха поне 50, ако не и повече. Трябваше да стигнат. Никола, жасмин, Йетери и Нала. Заизрежда Егвин имената на няколко от по-силните сред новачките. Излезте напред. Останалите, внимавайте много. Сега ще ви науча на нещо. Какво майко? Попита едно от момичетата. Само дано да подейства, помисли Егвин. Ще ви науча как да свързвате. Последваха ахкания. Това не се преподаваше на новачките но Егвин бе решена да се погрижи Сул, дам да не намерят лесен улов в жилищата на новачките. Предаването на умението отне притеснително много време, а и постоянно се прекъсваше от нови взривове и писъци. Новачките пък бяха оплашени и това пречеше на някои от тях да прегърнат извора, още по-малко, да освоят новата техника. За онова, което и бе отнемало само няколко опита, докато го усъвършенства – на новачките им трябваха цели пет тревожни минути, докато го започнат. Никола беше се учила да свързва още в Салидар и помогна да го покаже. Докато го упражняваха, Егвиин я накара да свърже кръг с нея. Младата новачка се разтвори за извора, но остана на самия ръб на пълното отдаване и позволи на Егвин да привлече през нея. Подейства слава на светлината. Егвин изпита прилив на възторг, щом единствената сила, Отказвана и твърде дълго в значими количества, потече в нея. Колко сладко беше. Светът стана по-жив, звуците по-сладки, цветовете по-красиви. Усмихна се на възбудата. Можеше да усеща Никола да почувства страха и емоциите, които кипяха в нея. Беше се включвала в достатъчно кръгове и знаеше как да се отдели от Никола, но помнеше онзи първи път и как бе усетила, че се понася в нещо много по-голямо от самата нея. Разтварянето за кръг изискваше специално умение. Не беше кой знае колко трудно за освояване, но нямаха време. За щастие някои от момичетата го схванаха бързо. И Етери, дребното росокосо момиче, все още по нощница, беше първата. Инала дългокраката смугла доманка, без следващата. Егвиин бързо оформи кръг с тях и никола. Силата потече в нея. След това се зае с другите. От разговорите си с тях знаеше кои са най-умели с сплитовете и с най-голямо самообладание. Не бяха винаги най-силните, но това щеше да е без значение, ако зад тях имаше кръг. Егвин бързо ги разпредели на групи и им обясни как да приемат извора през връзка. Надяваше се, че поне някои ще разберат. Важното беше, че самата тя вече държи силата. И то много сила, почти толкова колкото извличаше, ако не беше натъпкана на свилняк усмихна се, предчувствайки усещането, и започна сплит, чиято сложност изуми повечето новачки. Това, което виждате, предупреди ги Егвин, е нещо, което няма да опитвате, дори тези от вас, които водят кръговете. Освен, че е трудно, е твърде опасно. Резка светлина разцепи въздуха в дъното на коридора и се завъртя около себе си. Егвин се надяваше порталът да се отвори на точното място. Следваше указанията на Сюан, които бяха малко смътни, въпреки че разполагаше и с първоначалното описание на Елейн. Освен това, каза тя строго на новачките, няма да повтаряте този сплит пред никого без изричното ми разрешение, дори пред други Айес Седай. Съмняваше се, че това ще е проблем. Сплитът беше сложен и малко от новачките щяха да имат нужното умение, за да го повторят. Майко, изписука едно кривоносо момиче, казваше се Тамала, бягате ли, в гласа извучеше страх и немалко надежда, сякаш Егвин можеше да вземе и нея със себе си. Не, заяви твърдо Егвин. Ей, сега ще се върна. Но като се върна, искам да сте оформили поне пет добри кръга и с Никола и другите две прекрачи през портала. Озоваха се в тъмна стая и тя сътвори кълбо светлина и огледа рафтовете по стените. Въздъхна облегчено. Беше улучила точното място. Рафтовете и няколко ниски шкафа на пода бяха пълни с странни предмети. Кристални глобуси, статуетки, тук стъклена висулка, сияеща в синю на светлината, там големи метални ръкавици, инкрустирани с огнекапки по маншетите. Егвин тръгна през стаята. Трите новачки бяха зяпнали в почуда. Вероятно се досещаха за онова, което тя знаеше. Това бяха предмети на единствената сила. Тер ангреали, ангреали, ша ангреали реликви от приказния век. Огледа рафтовете. Предметите на силата бяха изключително опасни, ако не знаеш какво точно правят. Всеки можеше да я убие, но ако... Усмихна се, пристъпи до един рафт и придърпа от най-горната лавица на браздена с жлебове бяла палка, дълга колкото ръката е и до лакътя. Беше я намерила. Погледа я за миг с благоговение, след това се пресегна и привлече единствената сила през нея заляя порой от страховита, почти неудържима енергия. И етери ахна. Усети го веднага. Малко жени изобщо се бяха домогвали до толкова сила. Тя нахлу в егвиин като дълбоко поет дъх. Искаше и се да изреве от възторг. Погледна трите новачки и се усмихна широко. Е, сега вече сме готови. Да, да дойдат сега со отдам и да се опитат да я заслонят, докато държи един от най-могъщите шангреали, притежавани някога от Айес Седай бялата кула нямаше да падне, докато тя беше Амирлин. Не и без борба, сравнима с самата последна битка. Брин, упорит като скат, все пак не отиде при хората си, както му беше казала, а тръгна с нея, като ръсеше рогатни и викаше на помощниците си да дойдат да го намерят, вместо да се срещне с тях на поста. Штом спряха до палатката на младия гавин, Брин излезе пред нея, с ръка на дръжката на меча, и я погледна крайно недоволно. Е, не, тя нямаше да позволи той да е съдникът за честа й. Щеше да направи каквото тя смяташе за добре. Въпреки, че Егвиин наистина можеше много, много да й се ядоса. Накрая обаче ще ми е благодарна. Помисли си Сюан. И изрева. Гавин. Младият хубавец изхвърча от палатката, подскачаше на един крак, докато нахлузваше бутуша на другия. Държеше в една ръка меча си в ножницата, Ураженият колан се влачеше по земята. Какво става? Попита той и огледа лагера. Чух викове. Нападат ли ни? Не, отвърна Сюан и изгледа сърдито Брин. Но Тарвалон може би го нападат. Егвиин, извика Гавин и запаса колана с меча. Светлина, нищо не можеше да спре това момче. Чуй ме, каза Сюан и скръсти ръце пред гърдите си. Имам дълг към теб за това, че ме измъкна от Тарвалон. Ще приемеш ли като отплата да те вкарам в Тарвалон? С радост, отвърна Гавин нетърпеливо, докато затягаше колана. Отплата, че и отгоре. Иди ни доведи коне тогава. Може да сме само ние двамата. Най-после, не си давам конете за такава глупост, изръмжа Брин. В конюшнята има коне на АЕС, Седай, Гавин, каза Сюан, без да му обръща внимание. Доведи ми един от тях. Кротък да е, внимавай ама много, много кротък. Съвсем. Гавин кимна и затича в мрака. Сюан го последва с по-спокойни крачки. Щеше да е толкова по-лесно, ако можеше да отвори портал, но нямаше достатъчно мощ в силата за това. Имала е беше преди усмиряването, но да ти се иска нещата да са други е почти толкова полезно, колкото да ти се иска сребрушата, която си хванала, да е рибозъб. Продаваш каквото имаш и се радваш, че изобщо си уловила нещо. Сюан, заговори тихо Брин до нея. Не можеше ли просто да я остави на мира? Чуй ме, това е безумие. Как ще влезете? Сюан го погледна и каза. Шемерин не излязла. Онова беше преди обсадата, Сюан. Гласът му бе отчаян. Сега охраната е много по-сериозна. Сюан поклати глава. Шемерин се е държали изкъсо. Успяла е обаче да излезе през оня шлюз. Обзалагам се, че все още не го охраняват, дори сега. Изобщо не бях чувала за него, а бях Амирлин. Имам карта и знам точно къде е. Брин се поколеба. После се намръщи. Това е без значение. Все пак нямате никакъв шанс само двамата. Ами тогава е лас нас, отвърна Сион. Няма да участвам отново в нарушаването ти на клетва. Егвиин каза, че можем да предприемем нещо, ако ни се стори, че е застрашена от екзекуция. Каза, че тогава би позволила да я спасим. Добре, заради начина по който изчезна от срещата с мен, съм склонна да мисля, че е в опасност. Не е Лай да я изложила на опасност, а сенчанците. Не го знаем със сигурност, нали? Незнанието не е извинение. Заяви твърдо Брин и пристъпи към нея. Клетвопрестъпничеството започва да ти става твърде удобно, Сюан. Не искам да ти стане навик. Айес Седай или не, бивша Амирлин или не хората трябва да имат правила и граници. Да не говорим, че най-вероятно ще се самоубиеш с този опит. А ти ще ме спреш ли? Все още държеше извора. Мислиш ли, че ще можеш? Той изкърца с зъби, но не каза нищо. Сюан се обърна и тръгна към огньовете до палисадата. Проклета жена, израмжа брин зад нея. Тя се обърна и вдигна вежда. Ще дойда, рече Гарет, стиснал дръжката на неизвадения си от ножницата меч, Фигурата му се очертаваше внушително в нощта, правите линии на пълтото му бяха като резките по изопнатото му лице, но имам две условия. Ами кажи ги. Първото е да ме обвържеш като твой стражник. Сюан се стъписа. Искаше. Светлина. Брин искаше да е нейн стражник. Сърцето й се разтоптя. Не си беше помислила да си вземе стражник, не и след смъртта на орик. Загубата му бе ужасно преживяване. Можеше ли да рискува отново с това, а смееше ли да пропусне възможността да има този мъж обвързан към себе си, да усеща чувствата му, да е винаги до нея? След всичко, което си беше мечтала и всичко, което си бе пожелавала, стрепетно благоговение пристъпи към Брин, опря длан на гърдите му, а след това заплете неотменимите сплитове на дух и ги положи върху него. Той вдиша рязко, щом новото усещане избоя вътре в двамата, новата връзка тя вече можеше да долови чувствата му, можеше да усети тревогата му за нея, бе изумително силна. Беше над безпокойствието му за Егвиин и дори над грижата за войниците му. О, Гарет! Усмихна се от сладостта на обичта му към нея. Винаги съм се чудил какво е усещането, каза Брин, вдигна ръка и я стисна няколко пъти в юмрук на светлината на факлите. Гласът му бе изпълнен с удивление. Да можех само да дам това на всеки мъж в армията си, Сюан и Сумтя. Силно се съмнявам, че жените и семействата на хората ти ще одобрят. Ще го одобрят, ако това ще опази войниците живи, отвърна Брин. Ах, мога да пробягам хиляда мили и изобщо да не спирам, за да си поема дъх. Мога да се изправя срещу сто противници и да им се изсмея в лицата на всичките. Тя завъртя очи, мъже беше му дала дълбока и чувствена връзка. Връзка, каквато дори съпруги и съпрузи нямаше да познаят никога. А единственото, за което можеше да си помисли, бе колко по-добър ще е в боравенето с меча. Сюан, извика някой зад тях. Сюан Санче, тя се обърна. Гавин, на черен кон, идваше към тях. Зад него подтичваше още един кон, рунтава кафява кобила. Бела, възкликна Сюан. Става ли, Попита Гавин разтревожен. Беше на Егвиин, доколкото помня, а и конярят каза, че била най-кротката, която имал. Чудесна е, отвърна Сион, и се обърна към Брин. Каза, че имаш две искания. Ще ти кажа второто по-късно. Още я гледаше умаяно. Доста неопределено звучи. Сюан скръсти ръце. Не обичам да давам голи обещания. Е, налага се, отвърна Брин и я погледна в очите. Добре, гледай обаче искането ти да не е неприлично, Гарет Брин. Той се намръщи, после се усмихна. Какво има? Странно. Вече мога да усещам чувствата ти. Например, мога да доловя, че... И спря. А тя на свой ред усети, как съвсем леко се смути. Може да долови, че почти ми се иска да пожелая нещо неприлично от мен. Осъзнаста писана. Кървава пепел. Усети, че се изчервява. О, блажена светлина, съгласна съм с условията ти, глупак такъв. Хайде, трябва да тръгваме. Само да подготвя капитаните да поемат командата в случай, че боят се разпростре извън града. Ще взема охрана от 100 души от най-добрите. Би трябвало да е достатъчно малко, за да проникнем, стига този шлюз наистина да е проходим. Ще бъде. Върви, чак и отдаде чест с сериозно лице, но тя усети вътрешната му усмивка и той навярно го знаеше. Непоносим беше. Сюан се обърна към Гавин, който ги гледаше объркано. Какво става? Попита я. Не се налага да го правим сами. Сюан си поедах, стегна се и ях на Бела. На коне не можеше да се вярва, дори на Бела, макар да беше по-добра от повечето. Това означава, че шансът ни да оцелеем достатъчно дълго, за да измъкнем Мегвин, се повишиха, което е добре, тъй като след това, което се каним да направим, тя несъмнено ще държи на привилегията да ни убие лично. Аделор на Бастайн тичаше из коридорите на бялата кула. За първи път, може би проклинаше изострените сетива, които предлагаше боравенето с силата. Миризмите бяха наистина по-остри, но единственото, което можеше да помирише, бе изгоряло дърво и умираща плът. Цветовете също бяха по-ярки, но единственото, което можеше да види, бяха сиво-черните дири от огнените бичове и кълба – поразили стените. Звуците бяха по-резки, но единственото, което чуваше, бяха писъци, проклятия и дрезгавия трев на ужасните зверове във въздуха. Заситни задъха на по един тъмен коридор. На пресечката спря и вдигна ръка към гърдите си. Трябваше да намери съпротива. Светлина, не можеше всички да са паднали, нали? Ядро зелени беше стояло с нея и се бяха сражавали. Видяла беше как умря Джосайн, когато сплит земя унищожи стената до нея, и видя как плениха мартера, оковаха я с някакъв метален нашийник. А Делорна не знаеше къде са стражниците й. Единият беше ранен, другият беше жив. Последният за последния не искаше да мисли. Светлината да дадеше дано да може поне да стигне на време до ранения Таурик. Изправи се и избърса кръвта от челото си, където я беше одрал някакъв камък. Нахлулите врагове просто бяха толкова много, с тия странни шлемове и тия още по-странни жени, използвани като оръжие, и бяха толкова опитни с тези убийствени вълни, изпитваше срам от себе си. Бойната Аджа, как ли не? Зелените бяха устояли едва няколко минути, преди да ги съкрушат. Поеси дъх и продължи по коридора. Държеше се далече от външната страна на кулата, където бе най-вероятно да се появят нашествениците. Беше ли успяла да се измъкне от онези, които я гонеха? Къде се намираше? На 23-я етаж, Изгубила беше броя на стълбищата. Замръзна, щом му сети преливане от дясно. Можеше да означава нашественици. Или пък сестри. Поколеба се за миг, после стисна зъби. Тя беше капитан-генерал на зелената аджа. Не можеше просто да бяга и да се крие. От дясно блеснаха факли, зад тях се раздвижиха злокобни сенки. Мъже с странни брони. И затъгала изкочи отделение нападатели. Из тях имаше две жени – от свързаните с металната каишка. Аделорна извика и побягна. Усети връхлитащия към нея щит, но здраво се вкопчи в Сайдар, и той не успя да се затвори, преди тя да завие зад тъгала. Продължи да бяга, задъхана и замаяна. Зави на следващата пресечка и насмалко да излети навън през зейнал във външната стена на кулата пролом. Залитна на ръба, изяпна изпълненото с чудовищни същества и огнени резки небе вдясно от нея имаше нападала зидария, за катери се по купчината. Коридорът продължаваше натам. Трябваше да, нов щит се плъзна между нея и извора, и този път се затвори. Тя изохка и се улюля. Нямаше да я пленят. Не можеше да я пленят. Не и това. Опита се да продължи напред, но поток от въздух се стегна около глезена и... и я повлече назад по разбитите плочи на пода. Не, теглеше я право към група войници, този път придружени от две двойки жени, свързани с каишки. Във всяка двойка имаше жена в сиво и друга в червено и синьо, със знака на мълнията през гърдите. Към нея се приближи друга жена в червено и синьо. Държеше нещо сребристо. Аделор не изпищя отчаяно и заблъска щита. Жената невъзмутимо коленичи до нея и нахлузи на врата и сребърен нашийник. Това не се случваше. Не можеше да се случва. Ах, колко хубаво! Бавно провлече третата жена. Аз съм Грегана, а ти ще си Сиви. Сиви ще бъде добро да мане. Виждам го. Дълго чаках този миг, Сиви. Не. Прошепна Аделорна ужасено. Да. Осмихна се Грегана. И в същия момент на шийникът около врата на Аделорна е изштрака и падна на пода. Грегана зяпна стъписано. А после я е погълна огнен взрив. Аделорна се присви под летялата вълна от зной. На пода пред нея се свлече труп с увъглена червено-синя рокля, замириса на пушек и изгоряла плът. Едва сега Аделорна усети зад себе си невероятно могъщо преливане на сила. Нашествениците се разкръщяха жените в сиво заплетоха щитове. Лошо решение, защото след като нашийниците на двете жени се отключиха, извиващите се снопове въздух ги разтвориха с невероятна ловкост и бързина. Миг след това, една от жените в червено и синьо изчезна в блясъка на мълния, а другата бе обвита от езици огън като от нападащи змии. Издъхна списък, а един от войниците извика нещо. Сигурно беше заповед за отстъпление, защото войниците побягнаха назад и изоставиха двете оплашени, стегнати от пипалата на въздух жени. Аделорна се обърна колебливо. На купчината развалини, недалече от нея стоеше жена в бяло, обкръжена от могъщ ореол от енергия, с протегната към бягащите войници ръка и с неумолимост в очите. Стоеше като олицетворение на самата мъст и силата на Сайдар кипеше около нея като тайфун. Самият въздух сякаш изкреше, а кафявата и коса се развяваше от вятъра. Нахлул през зейналия отвор в стената. Егвин Алвир. Бързо, извика Егвин. Няколко новачки се изкатериха през грамадата от ломки, Приближиха се до Аделорна и помогнаха да стане. Беше свободна. Още няколко новачки побързаха да сграбчат подмишниците, двете освободени от каишките жени, които странно все още стояха на колене. Можеха да преливат, Аделорна го усещаше. Защо не се съпротивляваха, вместо това, като че ли плачеха? Отведете ги при другите, каза Егвиин. Искам. Изпря и вдигна ръце. Около нея изригнаха нови сплитове. Светлина. Онова, което държеше, бялата набраздена палка, не беше лиша ангреалът на вора? Къде го беше намерила? От ръката на Егвиен излетя мълния, блесна през отвора и нещо отвън изкрещя в агония. Аделорна пристъпи към Егвиен и прегърна извора, обзета от срам, че се беше оставила да я пленят. Егвиен удари отново и още едно от летящите чудовища пропадна в нощта. А ако носят пленнички, попита Аделорна, докато поредният звяр падаше, обгърнат от пламъците на Егвин. Тогава тези пленнички по-добре да загинат, отвърна тя. Повярвай ми, знам го. Обърна се към другите. Назад от дупката всички. Тези взривове може да са привлекли внимание. Шанал и Клара, останете да наблюдавате, но от безопасно разстояние. Бягайте към нас, ако тук кацне някой ракен. Не нападайте, бягайте момичетата кимнаха и приклекнаха зад отломките. Другите новачки бързо се оттеглиха, повели двете странни нашественички. Егвин закрачи по коридора след тях като пълководец по бойно поле. А може би наистина беше точно това. Аделорна побърза да я догони. Е, хубаво си ги организирала. Егвин. Но все пак една аес. Егвин спря и я погледна. Очите й бяха спокойни и властни. Докато тази заплаха не отмине, командвам аз ще ме наричаш майко. Наложи ми наказание по-късно, ако трябва, но за сега властта ми не подлежи на успорване. Ясно ли е? Да, майко. Неволно отвърна Аделорна. Добре, къде са стражниците ти? Един е ранен, отвърна тя. Един е невредим, с другия. Един е убит. Светлина, жено. И още се държиш? Аделорна я погледна твърдо. Имам ли избор? Егвиин кимна защо ли уважението в погледа и накара Аделорна да се изпълни с гордост? Е, радвам се, че си с мен, заговори Егвин, щом тръгна отново. До тук успяхме да спасим само шест други Аес Седай, нито една от тях зелена, и трудно удържаме сенчанците запушени при източното стълбище. Ще накарам една от новачките да ти покаже как да отключваш гривните, но не поемай никакви рискове. Общо взето е по-лесно и много по-безопасно, да убиеш дамане. Запозната ли си с складовете с ангреали на кулата? Разбира се. Чудесно. Егвин небрежно заплете сложен сплит, който Аделорна не беше виждала никога. Светла резка разцепи въздуха пред тях, завъртя се около себе си и разтовари Зев в тъмното. Лукаин, тичай да кажеш на другите да се държат. Скоро ще донеса още ангрели. Една новачка скафява коса кимна и хукна да изпълни задачата. Аделорна се беше вторачила в светлия отвор. Пътуването, промълви тя невярващо. Ти наистина си го преоткрила. Мислех, че е само слух. Егви ня погледна. Изобщо нямаше да ти го покажа, но ми донесоха, че Елайда разпространява знанието за сплита. Тайната на пътуването е компрометирана. Това означава, че сенчанците вероятно вече я притежават, ако са пленили жени, които Елайда вече е научила. Майчино мляко в чаша. Изруга Аделорна. Точно така, каза ледено Егвин. Трябва да ги спрем и да унищожим всеки торакен, който видим, с пленнички или не. Ако изобщо има шанс да им попречим да се върнат в Ебу Дар с някоя, която може да пътува, трябва да го използваме. Аделор Кимна. Хайде, подкани Егвин. Трябва да разбера кои неща в този склад са ангрели. И пристъпи през отвора. Аделорна остана на място, все още замислена над току-що чутото можеше да побегнеш, промълви. Можеше да си избягала по всяко време. Егвин се обърна и я погледна през портала. Да избягам и да бях, нямаше да съм избягала от вас, Аделорна. Щях да съм ви изоставила. Аз съм Амирлинският трон. Мястото ми е тук. Сигурна съм, че си чула. Сънувах тази атака. Аделорна се смрази. Наистина го беше чувала. Хайде, повтори Егвин. Трябва да побързаме това е само един набег. Ще искат да пленят колкото може повече преливащи и да отлетят с тях. Смятам да се погрижа да загубят повече дамане от Айес Седай, които ще пленят. Глава 41. Извор на сила. Е, вържете ми кърпа на лицето и ме наречете Илец, каза един от войниците на Брин, коленичил до генерала на носа на лодката. Наистина има проход. Бяха им потребвали 13 лодки, за да поберат всички, и бяха доплували до тук тихо и лесно, след като Сюан най-сетне приключи с огледа на лодките и реши, че са годни за плаване по вода. Е, почти годни. Навсяка имаше фенер с затворени капаци. Гавин едва можеше да различи другите лодки, плъзгащи се по лъскавата като абанос вода, и войниците, които гребяха почти безшумно покрай каменния бряг на югоисточната страна на Тарвалон. Блясъците в небето го разсейваха и той непрекъснато се улавяше, че неволно поглежда нагоре, към влечу го подобните зверове, осветявани за миг от бели мълнии или ярко-червени пламъци. Самата бяла кула, като че ли гореше. Светлините огряваха страховития и профил в небето, бяло и червено, очертано от пламъците. Вълма дим се къдреха нагоре към катранените облаци, огньове изригваха от много прозорци на кулата, а блясъците в основата издаваха, че околните здания и дървета също горят. Войниците прибраха греблата и лодката на Гавин изящно се плъзна по тарката на древен каменен зид. Гавин вдигна фенера, открехна капака за ивица светлина и успя да различи онова, което беше видял войникът на Брин. Тарвалон беше обрамчен от каменни валове, построени от огиери, част от първоначалния план на града. Предпазваха острова от ерозия. Като повечето огиерски строежи, валовете бяха красиви. Тук камъкът деликатно се подаваше на дъга от острова, на 5-6 стъпки над водата, и оформяше издатина, наподобяваща белия гребен на разбиваща се вълна. На приглушената светлина на фенера, камъните изглеждаха толкова деликатни, че беше трудно да се разбере къде свършва зидът и къде започва реката. Една от тези каменни вълни прикриваше цепнатина, почти невидима дори от толкова близо. Войниците на Брин тък му вкарваха лодката му в тесния зев, затворен от двете страни и отгоре от камък. Лодката на Сюан влезе втора и Гавин даде знак с ръка на гребците си да я последват. Зевът се превърна в тесен тунел и Гавин отвори фенера си още малко, след като Брин и Сюан отпред направиха същото. Покритите с мъх камъни от двете страни бяха почти черни. Вероятно е направен за работници – каза Брин отпред и тихият му глас отекна във влажния тунел. Да излизат от тук и да поддържат зидовете. Не ме интересува защо е направен, каза Сион. Просто се радвам, че го има. И съм огорчена, че не знаех за него преди. Една от силите на Тарвалон винаги е била това, че мостовете го правят непристъпен. Можеш да следиш кой влиза и кой излиза. Брин и сумтя съвсем тихо, но звукът отекна в тунела никога не можеш да следиш всичко в толкова голям град, Сюан. Мостовете в известен смисъл ти дават лъжливо чувство за контрол. Разбира се, за нашественическа армия този град е непристъпен, но в такова място, като дюшек с много здрав кълъв, все пак винаги ще се намерят десетина дубчици, за да използват бълхите. Сюан не каза нищо. Гавин си поедах. Поне вече правеше нещо, за да помогне на Егвин беше отнело много повече време, отколкото му се искаше. Светлината дано да дадеше да не е закъснял, тунелът потрепери от далечен взрив. Гавин погледна назад, през рамо към другите 10 лодки и настръхналите войници в тях. Плъзгаха се право към бойна зона, където и двете страни бяха по-силни от тях, нито една от двете нямаше причина да ги харесва и... и двете владееха единствената сила. Нужна беше истинска храброст, за да дръзне човек да погледне тези опасности в очите. Тук, каза Брин, и светлината очерта силуета му. Вдясно се очерта каменна издатина, площадка с стълбище нагоре. Самият тунел продължаваше нататък. Брин стъпи на издатината и привърза лодката за един каменен кнехт. Войниците му го последваха, всички с малки кафяви вързопи в ръце. Какво ли имаше в тях, Гавин не беше видял да ги товарят. Штом слезе на площадката, последният войник бутна лодката напред и подаде буксирното въже на войника на носа на лодката на Сион. И така колоната продължи напред. Връзваха всяка лодка за тази пред нея. Щом дойде редът му, Гавин скочи на каменната издатина, затича нагоре по стълбището и излезе в тясна задънена уличка, сигурно отдавна забравена от всички, освен от просяците, които я използваха за подслон. Няколко войници тък му връзваха неколци на дриплювци в дъното на уличката. Гавин се намръщи, но си замълча. Просяците продаваха тайни на всеки, готов да ги чуе, а веста за сто промъкнали се в града, войници сигурно щеше да им донесе добра пара. Брин и Сюан надничаха от уличката. Гавин се приближи до тях с ръка на меча. Улицата пред тях беше пуста. Хората несъмнено се криеха в домовете си и се молеха набегът по-скоро да свърши. Войниците се събраха в уличката. Брин тихо се разпореди едно отделение да остане да пази лодките, а останалите развързаха кафявите вързопи, извадиха сгънати бели табарди и ги нахлузиха върху броните си. Всеки табард беше с пламъка на тар валон на гърдите. Сион стоеше с ръце на кръста и гледаше възмутено. Откъде ги намерихте? Накарах жените във външния лагер да ги направят, отвърна Брин. Винаги е добре да имаш няколко мостри от униформата на врага. Не е редно, възкликна Сюан. Служенето в стражата на кулата е свят дълг. Стражите. Стражите са твои противници. Сюан. Прекъсна я е твърдо Брин. За сега поне. Ти вече не си Мирлин. Сюан го изгледа накриво, но си замълча. Брин погледна войниците си и кимна одобрително. Това никого няма да подлъже отблизо, но отдалече ще свърши работа. На улицата и в строй, бързате към кулата, все едно се притичате на помощ в битката. Сюан, едно-две кълба, светлина ще помогнат на маскировката. Ако тези, които ни видят, видят и Ая Седай, ще е по-вероятно да предположат това, което искаме. Тя изсумтя, е сумтя, но изпълни молбата му и две кълба светлина се зареяха във въздуха до главата й. Цялата група се изсипа на улицата и се строи. Гавин, Сюан и Брин застанаха в челото. Гавин, и генералът малко пред Сюан, все едно са стражници. Общо взето измамата беше много добра, на пръв поглед, и самият гавин щеше да се хване. Какво по-естествено от това да видиш рота от стражата, тръгнала в марш към мястото на штурма и водена от Айес Седай и нейните стражници. Определено беше по-добре, отколкото да придвижиш сто души през града крадешком. Около кулата цареше истински кошмар. Димът, Отразил червения блясък на пламъците и обгръщаше в злокобна пурпурна мъгла. В стената на величественото здание заеха дубки. От някои от тях проблясваха огньове. Във въздуха властваха ракен, спускаха се и кръжаха около кулата, като чайки над мъртъв кит. Писъци и викове ехтяха от всякъде, гъстият дим лютеше на очите. Войниците на Брин забавиха крачка, като че ли имаше два центъра на сражение. В подножието на кулата проблясваха мълнии. Дворът беше осеян с тела на мъртви и ранени, а високо горе, към средата на кулата, от няколко пробойни изригваха огнени топки и мълнии и летяха към нападателите. Останалите части на кулата изглеждаха пусти и затихнали, но и там, несъмнено, по коридорите се водеше бой. Спряха пред железните порти. Те заеха отворени, нямаше никаква охрана. Изглеждаха зловещо. Сега какво? прошепна Гавин. Сега намираме Егвиейн, отвърна Сюан. Първо претърсваме подземните етажи. Тя беше заключена там някъде. Значи там е първото място, където трябва да потърсим. Дъжд каменни парчета се посипа от тавана и затропа по масата, щом бялата кула се разтърси от поредния взрив. Серин изруга. Забърса парчетата с лакът, приглади разгънатия пергамент и затисна краищата му с няколко от тях. Около нея цареше пълен хаос. Намираха се в наземния етаж, в предната зала за събирания, голяма и квадратна, разположена на границата на източното крило и същинската кула. Бойци от стражата бяха издърпали масите на страни, за да отворят място. Аес седай загрижено надничаха през прозорците и поглеждаха към небето. Стражници крачеха нервно като зверове в клетка. Какво можеха да направят срещу летящите зверове? Най-доброто място за тях беше тук, да пазят центъра на бойните операции. Такъв какъвто беше. Серин току-що бе дошла. Към нея закрачи сестра в зелено, Морадри, дългокрака тъмнокожа маенка. След нея стъпваха двама красиви стражници и двамата също маенци. Според клюката и бяха братя, дошли в бялата кула, за да защитават сестра си, макар Морадри да не говореше нищо по въпроса. Колко? Попита строго Серин. На наземния етаж има поне 47 сестри, докладва Морадри. Това е най-точното преброяване, което можах да получа, защото се бият на малки групи. Казах им, че организираме официален команден център тук. Повечето изглежда смятат, че идеята е добра, въпреки че бяха твърде изтощени, стъписани и замаяни, за да отвърнат с нещо повече от кимване. Отбележи местоположението им на картата, каза Серин и посочи пергамента. Намери ли лайда? Морадри поклати глава. Пепел измърмори Серин щом кулата се разтърси отново. А други зелени? Не намерих много, каза Морадри и хвърли поглед през Рамо. Явно гореше от нетърпение да се върне в боя. Жалко, каза Серин. А уж сте бойната Аджа? Добре, в такъв случай остава на мен да организирам боя. Морадри свира мене. Щом казваш? Отново се озърна през Рамо. Серин почука настоятелно по картата. Отбележи местоположението им, Морадри после можеш да се върнеш в боя, но точно сега това, което знаеш, е по-важно. Зелената сестра въздъхна и бързо започна да отмята на картата. А Серин вдигна глава и с радост забеляза влезлия капитан Чубайн. Изглеждаше младолик за своите 40 и няколко зими, без едно бяло косъмче в косата. Някои мъже бяха склонни да говорят пренебрежително за способностите му, може би заради прекалено хубавото му лице. Серин беше чувала за унижението, претърпяно от тези мъже от меча му заради оскърбленията им. А, добре, най-после нещо да е наред. Капитане, елате, ако обичате. Той закоцука към масата, щадеше левия си крак. Белият му табарт, провиснал върху плетената ризница, беше обгорял. Лицето му бе зацапано със са сажди. Серин седай, мъжът се поклони. Ранен сте, дръскотина, аес седай, в битка като тази. Погрижете се за себе си заповяда тя. Ще е нелепо капитанът на гвардията да рискува да умре заради дръскотина. Ако заради нея залитнете и за миг, рискуваме да ви загубим. Мъжът пристъпи към нея и заговори тихо. Серин се дай, гвардията е почти безполезна в тази битка. След като сенчанците използват тези чудовищни жени, просто не можем да се доближим до тях, преди да ни разкъсат на парчета или да ни изгорят на пепел значи трябва да промените тактиката си, капитане, каза твърдо Серин. Хората ви да използват лъкове, да не рискуват пряк сблъсък с вражеските преливащи. Стрелба от разстояние. Стрелите могат да обърнат битката на наша страна. Надвишаваме многократно по численост войниците им. Да, ай е, седай, както би казала някоя бяла, логиката е проста, заяви тя. Капитане, най-важната ни задача е да оформим център на операциите. Ай е, седай, и войниците за сега се борят стихийно и поединично. Трябва да устоим заедно. Това, за което не спомена, бе огромното измущение. През вековете, Айес седай бяха наставлявали крале и влияли във войни, но сега, когато беше нападната собствената им света светих, се бяха оказали ужасно неспособни да се защитят. Егвин беше права, помисли Серин. Не само в предсказването на това нападение, а и в укорите си, че сме разделени не й бяха нужни донесенията на морадри или съгледвачите, за да се досети, че всички аджи се бият по-отделно. Капитане, каза Серин, морадри се дай отбелязва на картата гнезда на съпротива. Попитайте я, коя аджа е представена във всяка група, тя има чудесна памет и лесно ще ви каже подробностите. Пратете от мое име хора до всяка група жълти и кафяви. Кажете им да докладват тук, в тази зала. Освен това, пратете бегачи до другите групи и им кажете, че ще изпратим по една кафява или жълта сестра при тях за изцеряване. Ще има и цяла група сестри, които ще осигуряват цяра, всеки ранен да се явява тук незабавно. Той отдаде чест. О, и някой да иде да погледне главните пробиви горе, добави тя. Трябва да знаем къде е най-дълбокото проникване. Ай е седай, отвън е опасно. Летящите твари хвърлят огън по всичко, което се движи значи прати хора, които могат да се прикриват добре, изръмжа тя. Това е катастрофа, извика гневен глас. Серин се обърна и видя на прага четири червени сестри. Ноташа беше с бяла рокля, окървавена на лявото рамо, но и да беше нейна кръвта, бяха я изцерили. Дългата черна коса на Катерин беше разчорлена и прашна от падащата мазилка. Другите две бяха с раздрани рокли и зацапани с пепел лица. Как смеят да удрят тук? Продължи Катерин, докато вървеше през залата. Войниците се заодръпваха на пъти, й, а няколко не толкова влиятелни сестри, които се бяха събрали по заповед на Серин, набързо си намериха работа по аглите. Отекнаха далечни гърмежи, като на представление на иллюминатори. Смеят, защото имат средствата и желанието, явно, отвърна Серин, отърсила се от раздразнението и успяла да върне спокойствието си. Трудно. За сега ударът им се оказва забележително успешен. Добре, аз поемам командването тук, изръмжа Катерин. Трябва да прочистим кулата и да ги премахнем до крак. Ти няма да поемеш командването, заяви твърдо Серин. Непоносима жена, спокойствие. Трябваше да запази спокойствие. И няма да минаваме в настъпление. А ще посмееш ли да ме спреш? Изръмжа Катерин и изгарящото сияние на Сайдар Лумна около нея. Кафява. Серин повдигна вежда. От кога наставницата на новачките надвишава по ранг заседателка на съвета, Катерин? Аз, Егвин Алвир, предсказа това. Продължи с гримаса Серин. Ето защо можем да допуснем, че другите неща, които тя каза за сенчанците, също са верни. Сеанчанците отвличат жени, които могат да преливат и ги използват като оръжия. Не са довели пехота. Без друго е невъзможно да я придвижат през вражеска територия което означава, че това е набег с цел да отвлекат колкото може повече сестри. Тази битка обаче се проточи твърде дълго за набег, може би защото оказахме толкова слаба съпротива, че те усещат, че не е нужно да бързат, продължи тя. Тъй или иначе, трябва да оформим единен фронт и да удържим. Щом битката тръгне по-зле за тях, ще се оттеглят. Изобщо не сме в положение да прочистваме кулата и да ги прогонваме. Катерин се поколеба. Отвън се чу нов гръм. Откъде идват тези? Попита я досано Серин. Не направиха ли достатъчно дубки? Не беше насочено към кулата, Серин седай, извика един от войниците от към вратата към градината. Прав е, осъзна Серин. Кулата не се разтърси. Предишния път също. По какво стрелят тогава? По хората долу? Не, а е седай, отвърна гвардеецът. Мисля, че взривът беше хвърлен от самата кула, от един от горните етажи срещу летящите същества. Добре е, значи поне още някой се бие, каза Серин. Откъде го изстреляха, не видях, отвърна войникът, загледан нагоре. Светлина ето пак. И пак. От дима горе се отрази червено и жълто и окъпа градината в светлина. Улучен ракен изкрещя от болка. Серин седай, извика капитан Чубайн от към група ранени войници. Серин не ги беше видяла да влизат, докато бе говорила с Катерин. Тези мъже са от горните етажи. Изглежда, има втори център на отбрана и се справя доста добре. Сянчанците прекъсват атаката си долу, за да се съсредоточат там, къде точно, попита нетърпеливо Серин. На 22-я Айе седай, североисточният сектор. Какво? възкликна Катерин. Квартирите на кафявата аджа? Не. Такива бяха преди. Сега с разместването на коридорите на кулата, този район на кулата беше. Квартирите на новачките, промълви Серин, изглеждаше още по-нелепо. Как? Замълча и очите й се разшириха. Егвин, всяка безлика сенчанка, която Егвин поразяваше, във вътрешния й взор, приличаше на рена. Стоеше до пробитата в стената на бялата кула, дупка, и вятърът тегляше роклята й, дърпаше косата й и виеше в съзвучия си Яростай. Яростай не беше необоздана. Беше хладна и чиста. Кулата гореше. Тя беше предрекла това, беше го сънувала, но реалността се оказваше по-лоша, отколкото се беше страхувала. Ако Елайда се бе подготвила за събитието, щетите щяха да са по-малки, но нямаше смисъл да се съжалява за пропуснатите възможности. Вместо това тя насочваше своя гняв, гнева на справедливостта, яростта на Амирлин. Поразяваше Торакен след Торакен във въздуха. Бяха много по-неповратливи от по-малките си братовчеди беше свалила вече поне дозина и действията й бяха привлекли вниманието на другите. Атаката долу спираше и целият навек се насочваше срещу Егвин. Новачките се биеха с връхлитащите по стълбищата сенчанци и ги отблъскваха. Торакен кръжаха във въздуха, спускаха се към кулата и ездачите им се опитваха да я поразят с щитове или огнени взривове. Между тях прелитаха по-малки ракен, стрелците с на гърбовете им сипеха по нея метални стрели. Но тя беше извор на сила, извлечена дълбоко през набраздената палка в дланите й, прелята през групата новачки и посветени, скрити в стаята зад нея, свързани в кръга й. Егвин се беше сляла с огньовете, които горяха в кулата, които бяха окървавили небето с пламъците си и бяха изрисували небесата с пушеците си. Все едно вече не беше от плът, а от чиста сила, и отпращаше своя гняв срещу онези, които бяха дръзнали да донесат война на самата кула. Взривове и мълнии се сипеха от небето и облаците горе кипяха. Огън изригваше от дланите й. Навярно трябваше да се бои, че нарушава трите клетви, но не се боеше. Тази битка трябваше да се води и тя не жадуваше да се е смърт. Макар че е роста и срещу Сул, Дам навярно се доближаваше до това войниците и дамане бяха неизбежните жертви. Бялата кула, святото обиталище на Ес Седай, беше нападната. Всички бяха в опасност, опасност по-голяма от смъртта. Сребристите на шийници бяха много по-лоши и от смъртта. Егвиин защитаваше и себе си, и всяка жена в кулата. Щеше да принуди сънчанците да отстъпят. Щит след щит връхлитаха, за да я откъснат от извора, но бяха като ръце на деца, опитващи се да запушат ревящ водопад. С толкова много сила не можеше да бъде спряна освен от пълен кръг, а сенчанците не използваха кръгове. Айдам не го позволяваше. Нападателите усукваха сплитове, за да я поразят, но всеки път Егвиин ги изпреварваше или отклоняваше огнените кълба с взривове въздух, или сваляше Торакен, понесли жените, които се опитваха да я убият. Някои от зверовете бяха отлетели далече, понесли пленнички на гърбовете си. Егвиин беше свалила онези, които можеше, но твърде много бяха Торакен в този набег. Някои щяха да избягат. Щеше да има пленени сестри. Тя сътвори две огнени кълба и взриви с тях поредния звяр в небето. Да, някои щяха да избягат, но щяха да платят скъпо. Това беше другата и цел. Щеше да се погрижи, никога повече да не помислят да нападат кулата. Този набег щеше да им струва скъпо. Брин, над тебе! Гарет скочи в страни и се хвърли по корем на плочите. Нещо огромно профуча точно над него, последва оглушителен грохот. Той се надигна на колене и видя как горящият ракен се натресе в земята, където беше стоял до миг. Ездачът му, вече мъртъв от огнения взрив, поразил носещия го звяр, се превъртява във въздуха като парцалена кукла, Шлемът му се изхлузи и задранча по камъните в тъмното. Брин изпъшка стана и извади ножа от колана си. При падането беше изтървал меча. Огледа се за опасност. А те бяха безброй. Ракен връхлитаха отгоре. Големи и по-малки. Макар че повечето се бяха съсредоточили в кулата горе. Вътрешната мурава пред кулата беше усеяна с парчета камък и тела, сгърчени в ужасни пози. Мъжете на Брин се биеха с отряд сенчански войници, нашествениците с насекомоподобните брони се бяха изсипали преди няколко мига от кулата. Дали бягаха от нещо или просто търсеха бой, бяха поне 30 има. При съотношение двама срещу един хората на Брин трябваше да се оправят лесно. За жалост някои от Ракен горе пускаха камъни и хвърляха огнени топки по тях. А сенчанците се биеха добре. Даже много добре. Брин се огледа за меча си. Гавин. Тък му той го беше предупредил преди малко. Стоеше над оръжието му и се дуелираше с двама сенчанци едновременно. Нямаше ли ум това момче, силата на Гавин беше в удара отгоре. Трябваше да има партньор. Трябваше да. Гавин прати и двамата сенчанци на онзи свят с едно плавно движение. Лотосът затваря цвета си. Ли беше това? Брин никога не го беше виждал приложен толкова ефикасно срещу двама наведнъж. Без да спира замаха, Гавин хлъзна оръжието си в ножницата, изрита във въздуха падналия меч на Брин и ловко го хвана за дръжката. Бързо влезе в гард и се огледа. Мъжете на Брин удържаха атаката. Гавин му кимна и му махна с меча да дойде при него. И с осветение от пламъците двор танцуваха сенки и кантеше метал в метал. Брин взе меча си, а Гавин извади своя от ножницата и посочи с острието. Виж там горе, Брин вдигна очи и примижа. При една от дубките на горните етажи кипеше бой. Той бързо извади далекогледа си и го фокусира. Гавин щеше да го предупреди, ако се появи опасност. В името на светлината прошепна Брин. В процепа стоеше самотна фигура, облечена в бяло. Беше много далече, за да се различи лицето и дори през далекогледа. Но която и да беше, нанасяше сериозни щети на сенчанците. Беше вдигнала високо ръце и огънят бляскаше между дланите и изгарящите кълба излитаха в постоянен поток и помитаха ракен от небето. Брин обходи кулата за други следи от съпротива. Горе, на ръба на плоския покрив, ставаше нещо. Беше толкова далече, че едва можеше да го различи. Ракен се спускаха надолу и... Какво? После излитаха и сякаш дърпаха нещо след себе си. Пленнички, осъзна Брин и го полазиха ледени тръпки. Водят пленени Айес Седай на покрива, връзват ги с въжета, а след това Ракен теглят въжетата и ги отнасят във въздуха светлина. Видя за миг една пленничка по-ясно, като че ли бяха нахлузили турба на главата й. Трябва да влезем в кулата, извика Гавин. Тази битка тук е само за отвличане на вниманието. Съгласен, Брин свали далеко гледа и погледна към другата страна на двора, където Сюан бе казала, че ще изчака докато мъжете се бият. Време беше да я прибере и да, нямаше я. Стъписването му прерасна в ужас. Къде се беше дянала, ако тая проклета жена се беше оставила да я убият? Но не, усети я вътре в кулата. Не беше пострадала. Тази връзка бе нещо толкова удивително, но все още не беше привикнал с нея. Нали би трябвало да е усетил, че е тръгнала на някъде? Огледа бойната линия. Сенчанците се сражаваха добре, но вече явно отстъпваха строят им се накъсваше и се пръскаха. Брин изрева на войниците си да останат на място. Първо и второ отделение, бързо съберете ранените. Отнесете ги до стената. Тези, които не могат да се държат на крака, ще трябва да изчакат Айе седай да ги изцерят. Войниците се подчиниха. Лошо ранените ще да бъдат изоставени във вражески ръце, но бяха предупредени за това преди да се включат в мисията. Спасяването на Амирлин надделяваше над всички други грижи. Някои щяха да издъхнат от раните си, докато чакаха. Нищо не можеше да се направи за това. Надяваше се, че повечето ще бъдат изцерени от Аес седа и в кулата. Изцеряването щеше да бъде последвано от затвор, но друг избор нямаше. Отряда трябваше да се придвижва бързо и нямаше време да носят ранените. Трето и четвърто отделение. Продължи той забързано и спря. От кулата излезе позната фигура в синьо, повела зад себе си момиче в бяло. Разбира се, самата Сюан, сега изглеждаше съвсем малко по-възрастно от момичето. Понякога му ставаше трудно да я свърже с намръщената неприветлива жена, която бе срещнал преди години. Брин въздъхна облегчено и тръгна към Сюан. «Коя е тази?» – попита намръщено. «Къде ходи?» – тя цъкна с език, каза на новачката да изчака, след което го дръпна настрани и заговори тихо. «Войниците ти бяха заети и реших, че моментът е добър да посъбера малко информация». И бих отбелязала, че ще се наложи да поработим над поведението ти, Гарет Брин. Това не е подходящият начин един стражник да говори на своята а е, седай». Ще помисля за това, когато ти престанеш да вършиш неща, все едно, че нямаш капка ум в главата. Ами ако се беше натъкнала на сенчанци, значи щях да съм в опасност, тросна се тя с ръце на кръста. Нямаше да ми е за първи път. Не можех да рискувам да ме види друга а е, седай с теб и войниците ти такава проста маскировка няма да излъже сестра. А ако те познаеха? Сюан. Та те се опитаха да те екзекутират. Самата му Арейн не би ме познала с това лице. И сумтя тя. Жените в кулата ще видят просто една млада Айес Седай, която им изглежда смътно позната. Освен това, не срещнах нито една. Само това дете, новачката, момиче с къса, бухнала черна коса, зяпаше с ужас битката в небето. Хашала, Елана сам, извика и Сюан. Новачката притича. Кажи му онова, което разказа на мен, заповяда Сюан. Да, Айес, седай, отвърна новачката и приклекна в реверанс. Войниците на Брин оформиха почет на гвардия около Сюан, а Гавин пристъпи до него. Очите на младежа непрекъснато пробягваха към страховитото небе. Амирлин, Егвин, Алвир, заговори с разтреперан глас момичето. Бяха я пуснали от килията, и разрешиха да се върне в жилищата на новачките. Аз бях долу в кухните, когато започна нападението и не знам какво се е случило с нея. Но вероятно е горе, някъде на 21-я или 22-я етаж. Там сега са жилищата на новачките. Момичето се намръщи. В кулата напоследък е истински хаос. Нищо не е както трябва. Сюан се спогледа с брин. На Егвиин са и давали вилняк в големи дози. Едва ли може да прелива? Трябва да я намерим. Възкликна Гавин. И явно Брин се почеса по брадичката. Нали за това дойдохме? Значи тръгваме нагоре вместо надолу към килиите, нали? Дошли сте, за да я спасите. Възкликна момичето. Брин я изгледа. Не можеше да я остави да изтича и да предупреди Айес Седай. Искам да дойда с вас, заговори момичето пламенно. Аз съм вярна на Амирлин. Истинската Амирлин. Повечето сме с нея. Брин повдигна вежда и погледна Сюан. Да дойде, каза тя. Без друго това е по-лесното решение. И дръпнат новачката на страни да й зададе още няколко въпроса. Приближи се един от капитаните, Вестас, и докладва. Милорд, ранените са прибрани. Загубихме 12 души. Други 15 са ранени, но могат да вървят и тръгнаха към лодките. Шестима са много тежко ранени, за да идат с тях. Замълча за миг. Трима няма да издържат повече от час, милорд. Брин стисна зъби. Тръгваме. Усещам болката, Брин, каза Сион и се обърна към него. Какво има? Нямаме време. А Мирлин? Може да почака още малко. Какво има? Трима мъже. Трябва да оставят трима от хората си да умрат. Не и ако ги изцеря. Заведи ме при тях. Брин се огледа. Няколко ракена бяха накацали по двора на кулата. Смътни тъмни очертания, огрени от оранжевия блясък на пламъците. Бягащите сънчанци се събираха при тях. Наземните им сили, помисли той. Наистина се оттеглят. Набегът приключва, а това означаваше, че времето им изтича. Веднага, щом сънчанците си отидеха, бялата кула щеше да започне да се организира. Трябваше бързо да стигнат до Егвин. Светлината дано да дадеше да не са я пленили. Но щом Сюан настояваше да изцери войниците му. Дано само тези три живота да не струваха живота на Амирлин. Вестас беше оставил тримата под едно голямо дърво. Брин взе едно отделение, като остави на Гавин да организира останалите и тръгна с Сюан към ранените. Тя коленичи до първия. Умението и в цяра не беше особено добро, беше го предупредила за това. Но може би щеше да успее да ги оправи достатъчно, за да оцелеят, докато ги намерят и ги приберат в кулата. Сюан работеше бързо и Брин си помисли, че не е била много справедлива към себе си. Май се справеше доста прилично с цяра все пак отнемаше време. Той се заозърта с нарастваща тревога. Макар по горните етажи все още да отекваха гърмежи, по-долните и приземните бяха затихнали. Единствените звуци наблизо бяха стоновете на ранените и пращенето на пламъците. Светлина, помисли Брин, докато очите му обхождаха от ломките в подножието на кулата. Покривът на източното крило и част от стената зад него бяха сравнени с земята и пожарът бушуваше вътре в сградата дворът беше разровен и засипан с отломки. Гъст лютив дим бе натежал във въздуха. Щяха ли огиерите да пожелаят да се върнат, за да пресъградят това величествено здание? Щеше ли кулата отново да е същата някой ден? Или тази вечер един уж вечен монумент беше рухнал? Горд ли беше той от това, че е бил свидетел или наскърбен? В тъмното покрай дървото пробяга сянка. Брин се задвижи, без да мисли. Три неща се смесиха в него. Годините боравене с меча, дълготрупаните рефлекси на бойното поле и усилените сетива от новата връзка. Всичко се съчета в едно движение. Мечът му извистя от ножницата за едно изтупване на сърцето, след това изпълни последен удар на черната пика и посече тъмната фигура право в шията. Всичко стана без шум. Стъписана, Сюан вдигна очи от мъжа, когато цереше. Мечът на Брин се изпъна точно над рамото й, и прониза в гърлото сенчански войник с чисто черна броня. Мъжът изпусна зловещо на зъбения си къс меч, намазан с гъста течност, потрепери и посегна към меча на Брин, но не успя да го изтръгне. Пръстите му за миг забърсаха китката на Брин. После мъжът залитна назад, свлече се на земята, сгърчи се и въпреки бликналата от гърлото му кръв, прошепна съвсем ясно. Марат, дамане, светлината да ме изгори. Изпъшка Сюан и притисна ръка до сърцето си. Какво стана? Не е облечен като другите, каза Брин и поклати глава. Бронята е различна. Сигурно е професионален убиец. Убийци. Винаги бяха едни и същи, независимо от културата. Брин прибра меча си. За първи път бе прибягнал до последен удар на черната пика в двобой. Беше проста форма с едно единствено предназначение бързина вадиш меча и удреш във врата с едно плавно движение. Не улучиш ли, обикновено загиваш. Ти ми спаси живота. Промълви Сюан и го погледна в очите. Лицето й беше в сянка. В името на всички среднощни морета, проклетото момиче беше право. Кое е момиче? Попита Брин, докато оглеждаше в тъмното за още убийци. Атаката на този бе дошла толкова бързо, че хората му изобщо не бяха реагирали ако Брин нямаше бързината от връзката на стражника. Мин, отвърна уморено Сюан. Церовете явно бяха изцедили силите й. Каза, че трябва да стоя близо до теб. Замълча. Ако не беше дошъл тази нощ, щях да умра. Е, все пак съм твой стражник, отвърна Брин. Подозирам, че ще ти спасявам живота още много пъти. Уф, защо изведнъж стана толкова топло? Да, отрони Сюан и стана. Но това е друго. Мин каза, че ще умра и... Не, чакай. Мин не каза точно това. Каза, че ако не стоя близо до теб, ще умрем и двамата. Какво? Брин се обърна към нея. Шеше -ше те, прекъсна го Сион и хвана главата му в дланите си. Кожата му настръхна. Силата ли прилагаше върху него? Какво ставаше? Познато му беше това рязко пронизване, като лед в жилите. Тя го цереше. Но защо? Не беше ранен. Сюан отдръпна ръцете си от лицето му и леко залитна, останала съвсем без сили. Той я е прихвана, но тя поклати глава и се изправи. Ето, промалви хвана дясната му ръка и я изви така, че да се види китката. От кожата му стърчеше малка черна игла. Сюан не изтръгна и Брин мигновено усети мраз, който нямаше нищо общо с церенето. Отрова ли е? Погледна мъртвия убиец. Значи, когато посегна към ръката ми, не беше просто смъртен спазъм. Вероятно е парализираща. Измърмори я е досано Сюан, захвърли игличката настрани и я изпепели заедно с отровата. Брин прокара ръка през косата си. Беше мокра от пот. Ти, изцери ме? Сюан кимна. Оказа се изненадващо лесно. Имаше съвсем малко в кръвта ти. Все пак щеше да те убие. Ще трябва да благодариш на Мин, като я видиш следващия път, Брин. Тя току-що спаси живота и на двама ни, но аз нямаше да бъда отровен, ако не бях дошъл. Не се опитвай да прилагаш логика към видение или прорицание като това, отвърна му Сюан с гримаса. Ти си жив, аз съм жива. И точка. Достатъчно добре ли си, за да продължим? Има ли значение? Няма да те оставя да тръгнеш без мен. Да вървим тогава, каза Сюан. Тези твои трима войници ще преживеят нощта. Направих каквото можах за тях. Останала съвсем без сили, Егвин седеше на купчина от ломки и гледаше през дупката в стената горящите долу пламъци. Около тях се движеха фигури и един по един пламъците угасваха. Тази, която ръководеше съпротивата, бе достатъчно съобразителна да се сети, че огньовете може да са също толкова опасни, колкото сенчанците. Но няколко сестри са с плитове въздух и вода можеха бързо да ги изгасят и да опазят кулата каквото бе останало от нея. Отпусна се бавно на гръб върху каменните късове от разбитата стена, притвори очи и свежият вятър за духа полъхна в лицето й. Сянчанците си бяха отишли, последният торакен се беше стопил в нощта. Този миг, мигът в който го видя как отлита, беше мигът в който осъзна колко е натоварила и себе си. И горките новачки, през които беше извличала. Беше ги освободила с изрична заповед да идат да поспят. Другите жени, които бе успяла да събере, се грижаха за ранените или гасяха пожарите по горните нива. Искаше и се да помогне. Част от нея го искаше. Частица. Но, светлина, колко бе уморена. Не можеше да прелее и струйка повече, дори с помощта на Шаангрела. Стигнала бе до предела на силите си. Но вече бе толкова изтощена, че нямаше да може да прегърне извора, дори да се опиташе. Беше се борила. Сражавала се беше възхитително и неумолимо. Въздаващата съд и ярост Амирлин, зелена Аджа до мозъка на костите. И все пак кулата бе опожарена. И все пак повечето ракен се бяха спасили от свалените. Броят на пострадалите сред тези, които бе събрала при себе си, беше до някъде окоръжителен. Само три новачки и една Айес Седай мъртви, а в същото време бяха събрали 10 дамане, и бяха убили десетки войници. Но на другите етажи, бялата кула не беше надвила в тази битка. Бялата кула беше разбита, вече физически, както и духовно. Трябваше им силна водачка, за да я пресъградят. Следващите няколко дни щяха да са критични. При мисълта, колко работа и предстои, се почувства още по-истощена. Беше защитила толкова много. Беше оказала съпротива и се беше борила. Но въпреки това този ден щеше да се запомни с едно от най-големите бедствия в историята на Айес Седай. Не бива да мисля за това, каза си. Трябва да се съсредоточа върху най-неотложните неща по възстановяването, след малко щеше да стане. Щеше да поведе новачките и Айес Седай по горните нива, за да разчистят и да огледат щетите. Щеше да е силна и дейна. Всички бяха на ръба на отчаянието и тя трябваше да им вдъхва кораж. Но можеше да отдели няколко минути. Мъничко само да си отдъхне. Някой майя вдигна от пода. Тя отвори уморено очи и, колкото и да беше изтръпнал умът, и с изумление видя, че я носи гавин тракънт. Челото му беше зацапано с асирена кръв, но лицето му бе изопнато в решимост. Намерих те, егвиин, промълви той и я погледна в очите. Ще те защитя. О, помисли тя и отново затвори очи. Добре. Колко приятен сън и се усмихна. Чакай. Не. Нещо не беше наред. Не трябваше да напуска кулата. Егвин понече да възрази, но от устата й излезе само глухо мърморене. Рибешка карантия. Чу сърдития глас на Сион. Какво са й направили? Ранена ли е? Друг глас. Гарет Брин. Не. Помисли Егвин и изтръпна цялата. Не. Трябва да ме пуснете. Не мога да си тръгна. Не и сега. Просто са я оставили там с Йоан, каза Гавин. Колко хубаво беше, че чува гласа му. Беззащитна в коридора. Всеки можеше да я намери. Ами ако я бяха намерили се анчанците. Аз ги унищожих. Помисли тя и се усмихна. Мислите й се изплъзваха. Бях изпепеляващ воин. Бях герой, призован от рога. Няма да посмеят да се изправят отново срещу мен. Унасяше се но люшкането от стъпките на гавин надолу по стълбището я държеше будна. Почти. Ха! Чу смътно гласа на Сион. Какво е това? Светлина. Егвин. Откъде си взела това? Това е най-мощното в кулата. Какво е то, Сюан? Попита гласът на Брин. Нашият изход. Отвърна Сюан отдалече. Егвиин усети нещо. Преливане. Мощно преливане. Попита как ще се измъкнем при толкова оживената дейност на двора. Е, с това нещо съм достатъчно силна за пътуването. Да доведем войниците при лодките и да прескочим флагера. Не, помисли Егвин, докато се бореше да надви умората. Аз печеля. Не го ли разбирате? Ако сега предложа водачество докато се разчистват развалините, със сигурност ще ме приемат за Амирлин. Трябва да остана. Трябва да. Гавиния понесе през портала. Коридорите на бялата кула изчезнаха. Серин най-сет не си позволи да седне. Залата за събирания превърнала се в нейния команден център. Вече беше и зала за церене на ранените. Жълти и кафяви сестри се движеха между редиците войници, слуги и други сестри, като първо се спираха при най-тежко пострадалите. Броят на мъртвите бе ужасяващ, сред тях. И над 20 ес yes, се до сега. Но сенчанците се бяха оттеглили, както беше предсказала слава на светлината за това. Самата серия седеше на ниско столче в северо-западния ъгъл на помещението, под красиво платно стир на пролет и приемаше постъпващите донесения. Ранените стенеха и в залата миришеше на лечебен мехлем, използван за по-леките рани, които не изискваха незабавен цяр. Миришеше също на пушек. Тази миризма беше повсеместна. Войниците се точеха един подир друг и подаваха доклади за щети и жертви не искаше да чете повече, но беше по-добре, отколкото да слуша стоновете. Къде, в името на светлината, беше Елайда? Никой не беше зървал Амирлин по време на битката, но пък голяма част от горната кула бе откъсната от по-долните сектори. Серин се надяваше Амирлин и съветът да се съберат скоро, за да осигурят силно командване в кризата. Прие поредния доклад и повдигна очудено вежди, щом го зачете само три загинали новачки в групата на Егвин, от над 60, и само една сестра от около 40-те, които бе събрала. Десет преливащи се анчанки пленени, над 30 ракена взривени във въздуха. Светлина. В сравнение с това усилията на Серин изглеждаха съвсем любителски. И това бе жената, която Елайда държеше затворена и упорито настояваше, че е само една новачка. Серин седай, хеме, попита тя разсеяно. Мисля, че трябва да чуете разказа на тази посветена. Серин вдигна очи, осъзнала, че гласът е на капитан Чубайн. Ръката му бе на рамото на млада посветена от Арафел, с сини очи и закръглено лице. Как и беше името? Мейр, да. Горкото дете изглеждаше съсипано. Лицето й беше цялото в дръскотини и някои щяха да заберат. Роклята й на посветена беше разпрана на ръкава и рамото. Чедо, попита Серин и погледна разтревоженото лице на капитана. Какво не беше наред? Серин се дай прошепна плахо, момичето, приклекна за реверанс и изохка от болка. Аз, казвай дете, настоя Серин. Нямаме време за губене тази нощ. Мейр наведе очи. За Амирлин, Серин се дай. Елайда се дай. Аз и прислужвах тази нощ. Правех и преписи. И? И какво? Подкания Серин сърцето и е истина. Момичето се разплака. Цялата стена се срути навътре, серин седай. Отломките ме затрупаха. Мисля, че ме взеха за умряла. Нищо не можех да направя. Съжалявам. Светлината да не дава дано. Помисли Серин. Не е възможно да казва това, което си мисля. Нали? Елай да се събуди от много странно усещане. Защо се движеше леглото и... Вълнуваше се, полюшваше се. Толкова ритмично и този вятър. Да не би Карля, слугинята, да беше оставила прозореца отворен, трябваше да прати да я набият за тази нехайност. Беше я предупредила. Беше. Това не беше леглото й. Отвори очи и осъзна, че гледа към тъмен пейзаж на стотици стъпки долу. Беше вързана на гърба на някакъв странен звяр. Не можеше да се движи. Защо не можеше да се движи? Посегна за извора, но изпита внезапна рязка болка. Все едно бяха ударили с хиляда пръчки, всяка педя по тялото й. Посегна и замаяна опипа на шийника на врата си. В седлото до нея имаше някаква тъмна фигура. Никаква светлина не огряваше лицето на жената, но Елайда някак я усещаше. Много смътно си спомни, че беше висяла във въздуха, вързана за въже. Изпадаше в несвяст и се съвземаше отново. Кога я бяха издърпали? Какво ставаше? от тъмното и зашепна глас. Ще ти простя тази малка грешка. Твърде дълго си била марат да мане и лошите навици трябва да се очакват. Но няма повече да посягаш към извора без мое разрешение. Разбираш ли? Пусни ме, изрева Елайда. Болката се върна десетократно и Елайда повърна от силата й. Повърнатото падна по хълбука на летящия звяр и закапа надолу към земята. Хайде, хайде! Продължи търпеливо жената, все едно увещаваше съвсем малко дете. Трябва да се учиш. Името ти е Суфа. И Суфа ще бъде добро да мане. О, да! Много, много добро да мане. Елайда изкрещя отново и този път не спря, когато болката дойде пак. Продължи да крещи в равнодушната нощ. Глава 42. Пред Тирския камък. Не знаем имената на жените, които бяха в палата на Грендал, казал Остерин. Не можем да ги добавим в списъка, Ранд се опита да пренебрегне Лудия. Оказа се невъзможно. Лустерин продължи. Как можем да продължим списъка, ако не знаем имената? Във война издирвахме девите, които са паднали. Намирахме всяка. Списъкът е непълен. Не мога да продължа. Това не е твой списък. Изръмжа Ранд. Мой е Лустерин. Мой. Не. Заговори забързано Лудият. Кой си ти? Мой е аз го направих. Не мога да продължа сега, след като са мъртви. О, светлина! Белфир! Защо използвахме Белфир? Обещах никога вече да не го правя. Ранд стисна очи и стисна по и по-здраво юздите на Тайдейшар. В какво се превърнахме? Прошепна Лостерин. Ще го правим пак, нали? Ще избием всички. Всеки, когато сме обичали. Пак и пак и пак. Пак и пак, прошепна Ранд. Все едно е, стига светът да оцелее. Прокълнаха ме преди, прокълнаха драконовата планина и името ми, но живяха. Тук сме и сме готови да се бием. Пак и пак. Ранд, обади се мин. Той отвори очи. Мин яздаше сиво кафявата си кобила до Тайдайшар. Не можеше да й позволи, нито на никого, да разбере, че губи контрол. Не трябваше да знаят колко е близо до срива. Толкова много имена не знаем прошепна Лустерин. Толкова много мъртви от нашата ръка, а беше едва началото. Добре съм, Мин, промълви той. Мислех си. За хората ли? Попита Мин. Дървените пътеки покрай улиците на Бандар, Еван бяха пълни с хора. Ранд вече не виждаше цветовете на дрехите им. Виждаше колко похабени са тези дрехи. Виждаше разкъсаното в чудесната тъкан, грубите кръпки, кълта и петната буквално всеки в Бандар Еван беше бежанец по един или друг начин. Гледаха го с измъчени погледи. Всеки път, когато бе завладявал кралство до сега, го беше оставил в по-добро състояние, отколкото при идването си. Беше премахнал тирани от стъпници, прекратявал беше войни и обсади. Беше прогонил нашественици Шайдо, донасел беше храна, създавал беше стабилност. Всяка страна, която бе унищожил, беше и спасил същевременно. Фарад Доман беше друго. Донесъл беше храна, но тази храна бе привлякла още повече бежанци, което бе подложило запасите на изпитание. Не само, че не бе успял да им даде мир с сеанчанците, но бе присвоил войските им и ги беше пратил да пазят граничните земи. Моретата все още бяха опасни. Дребничката сеанчанска императрица не му беше повярвала. Щеше да продължи атаките си може би щеше да ги отвои. Доманците щяха да бъдат стъпкани под копитата на войната, премазани между нахлуващите тролоци на север и сенчанците от юг. Аранд ги оставяше. Хората някак осъзнаваха това и му беше трудно да ги гледа. Измъчените им очи го обвиняваха. Защо носиш надежда и след това я оставяш да изсъхне като новоизкопан кладенец по време на суша? защо ни принуждаваш да те приемем като свой владетел, само за да ни изоставиш след това? Флин и Нев бяха напред и чакаха процесията да се приближи до градския площад. Иглите изкряха на високите им яки. Фонтанът на площада още течеше между лъскавите бронзови коне, скачащи от бронзови вълни. Кой от тези смълчани доманци все още лъскаше фонтана, след като нямаше крал на трона и половината търговски съвет се беше изгубил? а бяха успели да издират достатъчно от съвета, за да се образува мнозинство. Ранд подозираше, че Грендал е убила или пленила достатъчно от тях, за да не могат изобщо да си изберат нов крал. Достатъчно хубавите сигурно бе включила сред любимците си, което означаваше, че Ранд ги беше убил. Ах, въздъхна Лостерин! Имена, които мога да добавя в списъка. Да, Башир подкара до Ранд. Потърка замислено мостаците си с юмрук. Заповедта е изпълнена. А лейди Чадмар? попита Рант. Върната е в имението й, отвърна Башир. Същото направихме с другите четирима членове на търговския съвет, които айлците държаха край града. Разбират ли какво трябва да направят? Да, каза с въздишка Башир. Но не мисля, че ще го направят. Според мен, в мига, в който се махнем от тук, ще драснат от града като кръдци, бягащи от затвор, след като охраната си иде. Ранд не реагира. Беше заповядал търговският съвет да избере нови членове и след това да изберат крал. Но Башир вероятно беше прав. Ранд вече бе получил донесения от градовете по крайбрежието, където бе наредил на своите аилци да се оттеглят. Градските водачи бягаха пред очакваното настъпление на Сянчан. Кралство Арат Доман беше свършило. Като маса, затрупана с твърде много тежест, скоро щеше да рухне. Не е мой проблем. Помисли си Ранд, без да поглежда към хората. Направих всичко, което можех. Не беше вярно. Макар да искаше да помогне на доманците, истинската причина да дойде тук, бе, за да се оправи с сенчанците, да разбере какво е станало с краля и да издири Грендал. Отделно, възможността да подсигури доколкото може охраната на граничните земи. Какви са вестите от Иторалт? Нищо добро, опасявам се, отвърна мрачно башир. Имало е схватки с тролоци, но това вече го знаеш. Тварите на сянката винаги се оттеглят бързо, но той ни предупреждава, че нещо се събира там. Съгледвачите му са забелязали сили, достатъчно големи, за да го пометат. Ако тролоците се събират там, вероятно се събират и другаде. Проклети пограничници, помисли си Ранд. Ще трябва да направя нещо с тях. Скоро, щом излезе на площада, дръпна юздите на Тайдайшар и кимна на Флин и Нев. Двамата отвориха широк портал на сред площада. Беше искал да замине направо от имението на Лейди Чадмар. Но щеше да прилича на бягство на крадец. Тук е един ден и го няма на другия. Така поне щеше да даде на хората възможност да видят, че заминава и да знаят, че са оставени да се оправят сами. Трупаха се по дъщените пътеки, също като при влизането му в града. И сега бяха дори по-тихи от преди. Жените с лъскави рокли, мъжете с цветни пълта и надиплени ръкави. Много от тях нямаха бронзовия тен на доманците. Ран бе съблазнил толкова много хора да се стекат в града с обещания за храна. Време беше да тръгва. Под карата и Дейшар. Да много спря вик. Лорд Дракон. Гласът се чу ясно над стихналите тълпи. Ранд се извърна в седлото. Жилав мъж, с червено доманско пълто, закопчано на кръста, и разтворено отпред, с надиплена риза отдолу. Златните му обеци блеснаха, докато си пробиваше слак път през множеството. А го задържаха, но Ран позна в него един от пристанищните началници, Иралин, и им кимна да го пуснат. Иралин забърза към него и спря до дейшар. Беше обръснат гладко, нещо нехарактерно за доманец, а очите му бяха помръкнали от бесъние. Милорд Дракон заговори приглушено мъжът, Застанал до коня на ранд. Храната? Развалена е. Коя храна? Всичката. Гласът му беше напрегнат. Всяко буре, всеки чувал, всичко в складовете ни и на корабите на морския народ. Милорд. Не само е пълна с гагрици. Почерняла е и горчи. Изобщо не става за ядене. Всичката? Повтори стъписан ранд. Всичко? Промълви и Ралин. Стотици и стотици бурета стана изведнъж за едно мигване на окото. В един момент беше добра, в следващия. Милорд, толкова много хора дойдоха в града, защото чуха, че има храна. Сега нямаме нищо. Какво ще правим? Ранд стисна очи. Милорд, той отново отвори очи и смушите и дейшар. Остави зад себе си пристанишния началник зяпнал и мина през портала. Нищо повече не можеше да направи. Нищо повече нямаше да направи заличи от ума си предстоящия глад. Оказа се стъписващо лесно. Бандар Реваан изчезна. Изчезнаха ужасно смълчаните хора. В мига, в който премина портала, отчакащите тълпи изригнаха възторжени викове. Контрастът бе толкова стъписващ, че ран дръпна смаяни оздите на Тайдайшар. Пред него се просна Тир. Беше един от най-големите градове, величествен и разпрострян на огромна площ. А порталите се отвориха на един от главните градски площади. Строените Ашаман отдадоха чест с умруци на гърдите. Ранд ги беше изпратил по-рано сутринта, за да подготвят града за пристигането му и да разчистят площада за порталите. Възгласите продължиха. Бяха се събрали хиляди и знамената на светлината, плющяха на десетките високи пръти, вдигнати от човешкото множество. Хвалепствията го удариха като вълна от укор. Не ги заслужаваше. Не и след това, което бе направил Фарад Думан. Трябва да продължа, каза си и подкара отново Тайдайшар. Тук копитата на коня заудряха в каменни плочи, вместо в разкалена от дъждове пръст. Бандар-Еван беше голям град, но Тир бе нещо съвсем друго. Улиците лъкатушеха между сгради, които щяха да изглеждат твърде тесни за повечето хора от провинцията, но бяха обичайни за тайренците. Много от островърхите, покрити с плочи покриви, бяха отрупани с мъже и момчета, накацали по ръбовете с надеждата да видят по-добре лорд Дракона. Камъните на сградите тук бяха с по-светъл цвят, отколкото в Бандар Реван, и бяха предпочитаният строителен материал. Може би това безради крепостта, извисила се над града. Тирският камък, така я е наричаха. Останка от отминал век, все още впечатляваща. Ранд продължи в тръс напред, Мин и Башир яздеха до него. Тълпите ревяха, толкова шумно. Недалече от тях вятърът подхвана две знамена и ги заплете необяснимо. Мъжете, които ги държаха, ги свалиха и се опитаха да ги разделят, но те се бяха сплели на възел от вятъра. Ранд ги подмина безучастно. Престанал беше да се изненадва на странностите, които предизвикваше естеството му на тавирен изненада се обаче, че вижда толкова много чужденци в тълпата. Това не беше толкова необичайно. В Тир винаги можеше да се видят много чужденци. Беше гостоприемен за тези, които внасяха подправки и коприни от изтока, порцелан от моретата, зърно или табак от севера и разкази от чудни места по целия свят. Норант беше открил, че чужденците, в който и да е град, му обръщат по-малко внимание при гостуванията му. Това беше вярно дори за чужденци от друга завладяна от него страна. Когато беше в Кайриен, кайриенците го ласкаеха. Но ако беше в Юлиан, кайриенците го отбягваха. Навярно не им харесваше да им се напомня, че техният господар и господарят на техния враг са един и същи човек. Тук обаче не му беше трудно да зърне чужденци сред приветстващата го тълпа. Хора на морския народ, с тъмната им кожа и широкото пъстро облекло, мурандийци е дългите им пълта и слъскавите мустаци. Брадати юлианци с загърнатите яки. Бледолики кайриенци с цветните им ивици под дрехите. Мяркаха се също така мъже и жени в простите вълнени дрехи на Андор. По-малко чужденци го съпровождаха с възгласи, отколкото местните. Но ги имаше и всички следяха шествието напрегнато. Башир също оглеждаше множеството. Хората изглеждат изненадани, подхвърли Ранд нямало те дълго време. Башир поглади замислено мустаците си с юмрук. Слуховете безспорно са се разлетели по-бързо от стрели и на един ханджия е завъртял приказки за твоята смърт или изчезване, та да гостите да поръчат още по едно. Светлина, половината ми живот сякаш минава в това да потъпквам слух след слух. Кога ще свърши това? Башир се изсмя. Когато успееш да спреш мълва, ще сляза от коня си и ще яхна коза. Ха, и ще стана от морския народ също така. Ранд замълча. Хората му продължаваха да се изсипват през портала. Штом влязоха в тир, сълдейците, като един вдигнаха пиките си по-нависоко, а конете им застъпваха гордо. Горделивото перчене бе не присъщо за Айес седай, но и те изглеждаха по-малко оклюмали и лишените им от възраст лица оглеждаха множеството спроницателни погледи. И аилците, с дебнещите им стъпки, бяха малко по-отпуснати и израженията им не бяха толкова напрегнати, сякаш се чувстваха по-добре с възгласите, отколкото под смълчаните, обвиняващи домански очи. Башир и Ранд подкараха в страни и Мин ги последва мълчаливо. Изглеждаше разсеяна. Нинив и Кацуан ги нямаше в имението, когато Ранд обяви, че тръгва. Какво ли можеше да правят? Съмняваше се, че са заедно. Двете едва се търпяха в една стая. Все едно, щяха да чуят, че е заминал и щяха да го намерят. От тук на Сетнерант щеше да е лесен за намиране. Никакво криене в гористи имения повече. Никакво пътуване повече сам. Не и след като Улан с неговите малкиери препускаше към клисурата. Нямаше вече време. Башир гледаше към отворените портали. Последните айоци минаваха безшумно през тях. Свикваха вече с този начин на придвижване. Ще кажеш ли на Итуралт? Най-сетне попита Башир за оттеглянето си. Той ще чуе, отвърна Ранд. Напратениците му бе заповядано да носят съобщенията в Бандар-Еван. Скоро ще открият, че вече ме няма там. А ако напусне граничните земи и поднови войната си срещу сенчанците, значи ще задържи сенчанците. И ще им попречи да ме настъпват по петите. Ще е също толкова от полза. Башир го изгледа. Какво очакваш да направя? Попита тихо Ранд. В погледа на Башир имаше предизвикателство, макар и дискретно, но Ранд не се поддаде. Гневът му остана да къкри под ледения пласт. Башир въздъхна. Не знам. Всичко това е такава бъркотия, а не виждам изход от нея. Тръгваме на война с сенчанците зад гърбани. Най-лошата позиция, която мога да измисля. Знам. Ранд зарея поглед над града. Тир ще е техен, докато всичко свърши. Може би и Илиан също. Да ме изгори дано, късмет ще имаме, ако не стигнат чак до Андур, докато сме им обърнали гръб. Но, длъжни сме да допуснем, че и Торалт ще изостави поста си, щом до него стигне веста за провала ми. Това означава, че следващият ни ход трябва да бъде към армията на пограничниците. Каквито и недоволства да имат сънародниците ти към мен, това трябва да се реши бързо. Няма да търпя хора, които изоставят дълга си. Това ли направихме? – попита Лустерин. Кого сме изоставили? – млъкни. Израмжа Ранд на ум. Върни се при сълзите си, безумецо, и ме остави на мира. Башир се отпусна в седлото. Сигурно мислеше за това, как Ранд бе изоставил доманците, но не го каза. После поклати глава. Не знам какво е решила Тенобия. Може просто да ми е досана, че напуснах, за да тръгна с теб може да е искане да се подчиниш на волята на кралете на граничните земи. Не мога да си представя какво би накарало нея и другите да се оттеглят от погибелта в такова време. Скоро ще разберем, каза Ранд. Искам да вземеш два шаман и да намериш лагера на Тенобия и другите. Може да открием, че са се отказали от това глупашко парадиране и са се върнали където им е мястото. Добре, да уредя настаняването на хората си и потеглям. Рант кимна отсечено, обърна коня и поев тръс по улицата. Хората се бяха подредили в шпалир от двете страни и го съпровождаха с викове. Последния път, когато бе гостувал в Тир, се бе опитал да дойде предрешен, не че имаше полза някаква. Всеки, който знаеше признаците, щеше да разбере, че е в града. Необичайните събития. Знамена, които се оплитат на възел, хора, които падат от здания и остават невредими, бяха само началото. Влиянието му, натавирен като че ли ставаше все по-силно и предизвикваше все по-големи изкривявания. И все по-опасни. При последното му гостуване, Тир беше обсъден от бунтовници, но не бе пострадал. Тир имаше твърде оживена търговия, за да се притеснява от нещо толкова елементарно като обсада. Повечето хора си живееха както обикновено, без да забелязват обсадата. Благородниците можеха да си играят своите игри – Стигат да не притесняват честните хора. Освен това, всеки знаеше, че камъкът ще устои, както бе устоявал почти винаги. Пътуването можеше да го превръща в отживелица, но за нападателите, които нямаха достъп до единствената сила, камъкът си оставаше буквално непревзимаем. Сам по себе си беше по от много градове, гигантска грамада от стени, кули и стръмни укрепления, без нито една пукнатина в скалата. Включваше ковачници. Складове, хиляди защитници и свой собствен укрепен пристан. Нищо от това нямаше да е от голяма полза срещу армия Сенчанци с Дамане и Ракен. Тълпите се редяха до каменната ивица, широкото открито пространство, откражаващо камъка от три страни. Тук с възгласи го посрещна нова тълпа. Портите на камъка бяха отворени и пред тях го очакваше приветствена делегация. Дарлин, някогашен върховен лорд, а сега крал на Тир. Бе яхнал великолепен бял жребец. По-нисък от Ранд, поне с една глава. Тайренецът имаше къса черна брада и високо подстригана коса. Изпъкналият нос му придаваше малко грозновад вид, но Ранд се бе уверил, че е проницателен ум и мъж на честа. В края на краищата, Дарлин в началото му се беше противопоставил, вместо да се присъедини към тези, които бързаха да му се преклонят. Човек, чиято вярност се печели толкова трудно, често се оказва тъкмо този, на чиято дума можеш да разчиташ, докато е далече от очите ти. Дарлин се поклони на Ранд. Бледоликият Добрайн, с синьо пълто и бели панталони, бе яхнал Дорест кон до краля. Изражението му беше сдържано, макар Ранд да подозираше, че е разочарован от това, че бе отпратен толкова рано от Арат Доман пред стената стояха редици бранители с вдигнати за почест мечове и слъснати до блясък брони и шлемове с гребени. Бухналите им ръкави бяха нашарени с ивици от черно и златно, а над тях се вееше знамето на тир, наполовина червено, наполовина. Златно поле с три сребърни полумесеца. Ранд видя, че площадът зад стената гъмжи от войници, много от тях в униформата на бранителите, но също толкова много, без униформа, освен лентата в червено и златно, вързана на ръцете им. Това трябваше да е новото попълнение, мъжете, които Ранд бе заповядал на Дарлин да събере. Беше гледка, която трябваше да предизвика възхита. Или може би да погаделичка нечия гордост. Ранд спрята и Дейшар пред Дарлин. За жалост, перкото Вейрамон придружаваше краля, яхнал коня си точно зад Дарлин. Верамон беше толкова тъп, че Ранд едва ли щеше да му повери каквато и да е работа без контрол. Да не говорим за командване дори на взвод. Вярно, ниският мъж беше смел, но това сигурно се дължеше на неспособността му да помисли за повечето опасности. Както винаги, Вейрамон изглеждаше още по-глупаво в усилието си да прилича на всичко друго, но не и на шут. Брадата му бе намазана с восък, косата му бе нагласена грижливо, за да крие колко е оплешивял – а облеклото му беше пишно, пълто и брич, скроени уш като полева униформа, но никой не би тръгнал с такова фино облекло в сражение. Никой освен Вейрамон. Харесвам го, помисли си Лустерин. Ранд се сепна. Ти не харесваш никого. Той е искрен, отвърна Лустерин и се изсмя. Повече от мен, определено. Човек не избира да е идиот, но избира да е верен, може да направим нещо по-лошо от това човек като него да ни следва? Ранд си замълча. Споренето с Лудия беше безсмислено. Лустерин взимаше безпричинни решения. Добре поне че не мрънкаше пак за някаква хубава жена. Дарлин и Добрайн сведоха почтително глави пред Ранд, а Вейрамон побърза да ги имитира. Зад краля имаше и други, разбира се. Сред тях и Лейди Каралейн. Стройната кайриенка бе толкова красива, Колкото я помнеше Ранд. На челото й висеше бяло опал, златната му веришка без плетена в тъмната й коса. Ранд трябваше да извърне очи. Твърде много напомняше за братовчетка си Моарейн. Лустерин започна да изрежда имената в списъка естествено с Моарейн на Ранд се стегна, заслушан в шепота на мъртвия, докато оглеждаше останалите в групата. Всички останали върховни лордове и лейди на тир бяха тук, на конете си превзетата Анайла на червеникаво-кафявия кон до Вейрамон. И, не носеше ли кърпа с неговия герб? Рантия беше смятал за малко по-предирчива. Ториан бе изписал усмивка на грубоватото си като населяк лице. Жалко, че все още беше жив, докато много по-добри мъже сред върховните лордове бяха загинали. Симаан, Естанда, Тедосиан, Хеарне и четиримата се бяха противопоставили на Рант начало на обсадата на камъка сега му се кланяха. Аланна също бе тук. Ранд не погледна към нея. Беше тъжна, усещаше го през връзката им. И имаше защо. Милорд Дракон заговори Дарлин и изправи гръб. Благодаря ви, че изпратихте добра с желанията ви. Гласът му издаваше недоволство. Бързал бе да събере армия по спешната заповед на Ранд, а след това Ранд го бе принудил да бездейства няколко недели войниците скоро щяха да са благодарни за няколкото недели повече тренировка. Армията е готова, продължи колебливо Дарлин. Подготвени сме да тръгнем за Арат Думан. Ранд кимна. Първоначално бе смятал да прехвърли Дарлин в Арат Думан, за да може да изтегли Аилците и Ашаман и да ги постави другаде. Обърна се и погледната тълпите отзад. Осъзнал защо има толкова много чужденци сред тях. Повечето местни мъже бяха събрани за армията, която сега стоеше строена зад стените на камъка. Може би хората на площада и по улиците не бяха тук, за да приветстват неговото идване. Може би мислеха, че приветстват тръгващите на победен поход свои армии. Свършили сте добра работа, крал Дарлин, каза Ранд. Време е някой в тир да се научат да се подчиняват на заповеди. Зная, че хората ви са нетърпеливи, но ще трябва да изчакат още малко. Осигурете ми и в камъка и се погрижете за настаняването на войниците на Башир и Аилците. Дарлин се обърка още повече. Разбрано. Няма да трябваме фарад, Доман, значи? Каквото им трябва фарад, Доман, никой не може да им го даде. Отвърна Рант. Вашите сили ще дойдат с мен. Разбира се, милорд. А, на къде ще тръгнем? Към Шайол Гул.